Слава да бъде на името Ти, Господи, на целите, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, Отче Святи и Праведни. Молим Те да погледнеш милостиво към нас, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни укрепиш, да ни утвърдиш във вярата, като ни изпрати Святия Дух върху нас, да ни изпълни със силата Си. Ела, Душе на истината, животворящи души, бъди много желан гост на това събрание. Ние ще слушаме Твоите откровения. Молим Те, изобличавай, наставлявай, утешавай, Ти се наречен Утешителят, изцерявай, спасявай, Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те, каквото сме съгрешили до този момент, прости ни, Отче Святи и Праведни, като ни поръси скръпта на Твоя Син и ни очистиш от всяка неправда и ни осветиш чрез Христовата кръв. Слава да бъде на името Ти. Молим Те и за всички, които са прекрачили прага на Твоя молитвен дом. Докосни ги, благослови ги и цари ги. Моля Те, ако има такива, които не Те познават и искат да предадат живота си на Теб и душата им да бъде спасена за през вечността, дай им смелост и сила и отстрани срама, отстрани не онова нещо, което лукавя ги кара да се възпират, да изповядат името Ти и това нещо да се маха от това събрание. Моля Ти да смамреш дявола и всичките му пълчища да напуснат това събрание, да напуснат домовете ни, да напуснат телата ни, да напуснат душите и духовете ни. Искаме, Господи, и молим Духа на Господ Исус Христос да се всели в нас, в нашите домове, в нашите църкви, да господарува, да бъде цар на царете и Господ на господарите, Господ Иисус Христос. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Моля Ти, разкривай всяка лъжа и измама на духа на лъже пророка и на Антихриста. Разкривай всяко отклонение от истинското Божие Слово, всяко отклонение от пълнотата на Христовото учение. Слава да бъде на името Ти. Бъди с нас благословени и помилвани. Господи, молим Те за подобни събрания. Тази вечер, които ще се извършат в този град, цялата ни страна и по лицето на целия свят. Амин. Господи, изпълвай нашите брати и сестри със сила отгоре. Пази ги, помагай им, благославяй ги. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Амин. Боже, да седнете, сестра. Мери иска да изпее една песня. И миналия път, когато завърши събранието за църквата там, и като сега спомена църквата София, чувам глас. Църквата София е много разделена. Разделена. Църквата в София е много разделена. Сигурно е така. Песен 842. Спаси ни Боже. Сестра Мери. Спаси ни Боже. Спаси ни всички. Деца и внуци. Yeah.
Tu naše veselje.
Така, имате пред вас произхождението по плът и роднински връзки. Знаете, че напоследък много хора започнаха, обърнете на Матан Ефе, Есфана и Матан. На тая страна, хора долу да... Така, Матан е имал от първия брак Мария, Совия и Анна. Две сестри. Нали виждате? Едно отгоре. От Есфана и Матан. Има. Един. Има три деца. Мария, Совия и Анна. Така. Не се знае Совия за кого се е омъжила. Стрелката надолу. Но тя е майка на Елисавета. Нали виждате надолу по стрелката? Тя е майка на Елисавета. Елисавета се жени за Захария. Знаете, от Евангелие. Елисавета забременява на стари години и ражда Йоан Кръстител. Анна, сестрата на Совия, се жени за Йоаким. И тя в напреднала възраст също ражда Дева Мария. А Дева Мария е майката на единствения си син, Господ Исус Христос. И така Йоан Кръстител и Исус Христос са какви? Братовчеди. Братовчеди. Така, от другата страна, Матан е баща на Или и на Яков, двама синове. Или не се знае за коя жена се е женил, но той има двама братя. Те се казват Йосиф и Клеопа. Клеопа се жени за Мария, която е сестра на Анна. Чувате ли тук? Да. Мария, сестра на Анна, а не на Дева Мария. А в Библията пише и сестра и Мария Клеопова. Не може две, просто те са се наричали сестри, но не са сестри. Те са... Тя е племеничка. Тя е сестра на майката на Дева Мария. Тая Мария се жени за Клеопа, но нямат деца. Според Мойсеевия закон, Клеопа, след като умира, Йосиф трябва да влезне при жена му и от нея да възстанови потомство на брат си Клеопа. И така Мария Клеопова ражда две дъщери. Едната, Мария, едната се казва Мария, а другата Соломия. Соломия се жени за Заведей и ражда две момчета, Яков и Йон и Йоан. Какви са Яков и Йоан, сега да видим. Техните баби са сестри. Какво значи това? Втори братовчет. Яков и Йоан и Исус Христос са втори братовчети. Техните баби са сестри. Нали виждате горе? Мария и Анна са сестри. От Мария Клеопова се ражда още една дъщеря, която също се казва Мария. Тя се жени за Алфей.
и ражда четири синове. Яков, Йосия, Симон и Юда. Така наречените братя на Исус. Какви са тия четирима синове на Мария Алфеева? Техните баби, нали, майка им е дъщеря на Мария. Дева Мария е дъщеря на Ана. Те са сестри. Ана и Мария са сестри. И така, Яков, младши и Йосия, Симон и Юда са втори братовчеди на Господ Исус Христос. Разбрахме ли? Има ли някой да не го е разбрал? Да питам. Не ми е ясно. Защото професори, кандидати на богословски науки, доценти, говорят и пишат глупости, че Дева Мария е родила Яков, Йосия, Симон и Юда. Защо? Защото е писано в Матея, 12-та ли беше, коя глава 13-та, не е ли той на дърводелеца син? Братята му не са ли Яков, Йосия, Симон и Юда? Ами не са. Това питат юдеите. Той на дърводелеца син ли? Ами не. Той е син на Святия Дух. Той е син на Бога. Но там пише, не е ли на дърводелеца син? Братята му не са ли? Ами не са. Това е истина. Не са му братя. Те са му втори братовчеди по майчина линия. Отгоре, от другата страна, отново е обяснено по същия начин. Матан е свана и от другата страна Матан. Абсолютно по същия начин. Виждате го, нали? Йоан Кръстител. Сега, от другата страна пак, какви са роднинските връзки? В първия ред са написани имената на Йоаким, Света Ана, Света Дева Мария, Исус Христос, Йосиф, Яков, Йосия, Симон и Юда. Какви са на горе гледаме? Отгоре пък гледаме. Взимаме само Яков, Йосия, Симон и Юда. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести. И гледаме. Света Ана, каква име на тях? Или те какви са на Света Ана? Племенници, сестрини, внуци. Племенници на сестра и внуци. Продължаваме така по-натам. Света Дева Мария. Какви са на Света Дева Мария? Племенници, синове на първа братовчетка. Те са синове на първа братовчетка. Продължаваме нагоре. Исус Христос, какви са му, пише, втори братовчеди. Понатам, Йосиф, какви са му на него? Внуци от дъщеря му Мария Алфеева. От дъщеря му Мария Алфеева. По-надолу е, да, са те самите. Елисавета. Каква име Елисавета и те какви са? Те са и племенници, синове на първа братовчетка по майка. Първа братовчетка по майка. Какъв име е Йоан Кръстител на тия четирима братя? Втори братовчеди. Той им е втори братовчетели. Те са му втори братовчеди, внуци на Мария Клеопова по мъж. Какви са на Мария Йосифова Алфеева? Синове. Рожденни синове. И така може да проверите за всеки един от тях Йоан Кръстител, какъв е на всичките тия роднини. Така че целият този списък означава, че тия хора са от потомството на Давид. Всичките. Те са от един род. И те са роднини. Братовчеди, втори, чичовци, лели, баби и така нататък.
Има ли въпроси? Защото това, което се проповядва по някои евангелски църкви, се нарича ерес. И тя вкарва слушателите и проповедниците под проклятие. И те казват, писано, ето, пише, не е ли той на дърводелица син? Ами не, не е на дърводелица. Братята му не са ли еди кои си? Не са. За съжаление, в библейски речник, който е преведен и е прегледан от професори, доценти и така нататък, пише за тия братя на Исус, че няма какво да спориме, няма защо да говориме. Ето, нали, пише в Библията, там беше Яков брат Господен. И Яков брат Господен. А в Израел много често евреите се наричат братя. Лот каза, т.е. Авраам каза на Лот. Нека моля нашите говедари да не се карат, защото ние с тебе сме братя. Ако ти тръгнеш на изток, аз ще тръгна на запад. Авраам беше ли брат на Лот? Лот беше син на брат му. Той му беше племен. Но той го нарича брат. Библията е записано, че Саул излезна със своите 3000 братя на война от Вениаминовото коляно. Една майка ли е роди тия 3000 братя? Излезна на война с 3000 братя. Яков отиде при пастирите, за да попита за войчо си и каза, братя мой, те братя ли му беше? Майка му ли беше ги родил? Така че, нали, казвали сме и друг път, евреите по-често се наричат братя. Същото се отнася и за руснаците. Знаете, на руски език братовчет значи второродни брат. Второроден брат или третороден брат на Бога. Никога руснаците не казват, той е мой третороден брат. Това те казват, брат. Братушката, моя брат. Моя брат. И затова тая ерес ще вкара много хора под проклятие, за съжаление, защото те се инатат. И ние сме свидетели на хора, които, ето, двама пастири в Русе, ги тъпчат дяволите нощно време, мъчат ги. Ние ходихме с Димчо да се молим. От дума на дума се стигна до тия брати. А, ние сме изследвали и знаем, че защо са изследвали? Защото са прочели в библейски речник същата лъжа. Нека ме чуе Вениамин Пеев, който е там съветник на този библейски речник. Най-големия при 50-ните е тълковател на Евангелието Уилям Макдоналд и той пише, нема данни дали са му братя, но аз предполагам, че са му братя. И той е най-голем тълковател, се занимава с предполагане. Той предполага. И понеже те са много големи авторитети, библейски речник, Уилям Макдоналд и 50-ните се връзват и му вярват, а не помислят. И сега ние ги питаме тия две момчета, пастири в Русия. Можете ли вие, защото нощно време ги газат дяволи, не могат да спат, а те са пастири, пропадат Евангелие, 50-ти пастири. Можете ли вие да кажете пред мен, Господи, ако съм се заблудил и Яков, Йосиф и Симон, не ги е родила твоята майка Мария, а ги е родила Мария Алфеева, другата Мария, моля ти да ми простиш. Знаете какво ми отговори? Не, никакъв случай. Ние сме твърдо убедени, че тя ги е родила. Тя ги е родила.
Съжалявам, че трябва да го кажа малко преди да се разболее, който го познавам от детенце и целият му род познавам и съм се молял за всичките му роднини, някой от тях Бог ги цари, майка му Бог ги цари от рак, там Вуйчо му го цари от бюргер на крака, малко преди да се разболее е казал на бачо Киро. Тя ги е родила. Тя ги е родила. И тогава аз сънувах баба му, иди помогни. И аз отивам при него и казвам, сънувах баба, ти имаш нужда от помощ. Каква помощ имаш нужда? Кажи, какво може да ти помогна? Ела, нашата църква и ще те ръкоположа за дякон. Абе човек, аз не съм тръгнал да ставам дякон. Аз не обичам титлите, по принцип. Това, което аз искам да се говори за мене, е това, което казва Исус. Аз съм един недостоен слуга на Господ. Е това трябва да говори всеки служител. Бил той патриарх, папа, какво ще да е? Така казва Исус. Когато отидете и благовествате, извършите много чудеса и целите болни, и възкресите мъртви, тогава казвайте. Ние сме едни недостойни слуги на Господ. Това съм аз. Един недостоен слуга на Господ. Не ми трябва никаква титла. Но той не ме разбра. По-късно, когато се разболя, неговата бивша секретарка се обади по телефона и каза: искаш ли брат Петър Велев, брат Димчо, да дойдат да се помолят за теб? Благодаря им за голямата Христова любов, която имат към мен, но за сега не имам нужда. И вие знаете какво стана с него. По мои числения, повече от 7000 души са се молили. Ние също тук се молихме, защото има 485-50 църкви в България. Ако направите сметка по 15 души, около 7-8 хиляди души се молихме. Няма резултат. Защо? Защото не може да се защитава лъжата. Освен това, там се проповядва една лъжа, която се доказа при неговото преминава. Че ако над един болен човек започваме да му пееме песни, той ще оздравее. Некой може да стане, но няма да стане за човек, който е извършил смъртен грях. Защо? Защото апостол Йоан казва, 1 Йоаново 5 глава 17 стих, ако некой извършил смъртен грях, не казвам за него да се молите. Не казвам. Какво значи? Няма да стане изцерен. Може да се моля 100 000 души за един човек, който извършил смъртен грях. Ако не изповеда греха си, няма да бъде изцерен. Бог пази авторитета на Словото. Ние бехме в Харманли и там една сестра стана и свидетелства и каза: слава на Бога, ние бехме преди болен човек. И започнахме да пеем. Пяхме и този човек оздравя. И затова предложи ние да се пееме за тия хора, които сме се събрали в Харманли, да се молим за тях. Димчо я прекъсна и казва: забранено е на жена да получава. Можеш да свидетелстваш, можеш да пророкуваш, но нямаш право да получаваш. Ти сега получаваш едно лъжливо учение. Някой човек може да бъде изцерен. Но оня, който извършил смъртни грехове, няма да стане с песни. Няма да стане с песни, запомнете го. Тя се разплака. Разплака се. Но въпреки това ние не обърнахме внимание, молихме се. Какво трябва да се направи за болния човек? Какво трябва да се направи? Първо, болният трябва да се моли. Той самия трябва да се моли за изцерение. Но да се моли с вяра, че Бог може и иска да го изцери. Второ,
Някой трябва да положи ръце върху него. А повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат оздравеят. Кой трябва да положи ръка? Повярвал човек. Има много вярващи хора, но има много, които не са повярвали. Те минават за вярващи. Те казват, аз съм вярващ, ама не е повярвал. Не е повярвал, че цялото слово е истина и че Бог пази авторитета на всяка своя дума. Господ няма да отстъпи от нито една дума пред пастир, владика, папа, патриарх, няма да отстъпи от нито една дума. Що ме казано, той ще я пази. И понеже е писано, че ако човек е извършил смъртен грях, няма смисъл да се молите за него, какво трябва да направи той? Той трябва да сключи мирен договор с Небесното царство, да дойде и да каже: Господи, приемам своята пълна и безусловна капитулация. Аз съм грешен човек. Аз съгреших. И затова искам да сключа мир с теб. Изповядвам греховете си. Признавам, че съм голем грешник. Няма такъв на земята папа, патриарх, цар, владика, който да не е грешник. Ако има такъв, той е лъжец. Така пише Библията. Ако някой каже, че не е съгрешил, той е лъжец и прави Бога лъжец. Който каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. Защото Бог казва, че всички съгрешихме. Йоан Павел II казва на едно събрание в Германия, ако не се лъжа. Трябва да кажем истината. Всички, без изключение, съгрешихме. Всички, царе, папи, патриарси, всички сме грешници. И трябва да се покаем. Тогава, когато изповеда греховете си, се изпълнява това обещание на Бога. И молитвата, съединена с вярата на Той, който се моли и на Той, който иска да бъде изцелен, ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Това е пътя, няма друг път. Това е истина, не се заблуждавай. И тая лъжа с пеенето са я приели, пяли са, накрая се започнали да пеят. Легнал на Христовите ръце и така той е издъхнал. А те всички са очаквали, че Бог ще ги изцели, като пеят песни. Затова пейте песни, но изпълнете Божието Слово. Изпълнете Божието Слово. Наскоро след като той си замина, ни поканиха да отидеме в един град за една жена, която умира болна от рак. При нея бехме само аз и Димчо, двама души и тая жена. И тя прие мирният договор на грешника с Небесното царство. И когато се помолихме, аз усетих, а и Димчо усети, а и тя усети, тя се разплака, че Святия дойде върху нея и изцери. Тая жена сега е жива и здрава. Двама души сме се помолили. И то с една много кратичка молитва. Господи, ти знаеш, ето тази жена прие мирният договор, изповяда, че е грешница пред Тебе, че е съгрешавал. Ти прости греховете. Знаем, че сега си простил грех. Измил се с Твоята кръв. И сега моля Те, изгори това раково образование. И то изчезна. Какво? Искате да кажете ли? Да. Искам да представя тук една сестра в Господа. Да? Казвай. Родена като православна християнка, дадох и мирния договор. Много зле се с очите, все още не го е допрочела, но я поканих и ето е тук сред нас. Да се помолим за нея, защото положението е с много операции, с надуване на краката, диабет, много неща. Тя самата може да ви каже. Добре, всичко това ще стане и само го вярвам. Това е което Господ иска. Това е, разберете. Аз ви казвам, няма да стане. Имаше още два случая. Няма да казвам имена. Пастирски жени от 50-та църква.
присмяха се на мирния договор и го отхвърлиха. И двете се разболяха от рак. Всички 50-ти църкви, около 6-7 хиляди души се моли за тях, те са пастирски жени. В Швеция се молиха за тях, в Америка и те си премина. Аз се молих за тях и казвам, Господи, и цари ги, те не знаят какво говорят, те не знаят какво правят, но Господ ми отговори на сън. Няма да ги изцеря. Те знаят какво говорят и какво правят. Затова няма да бъдат изцеря. Това, че хиляди души се молят за теб, нищо не значи. Ти знаеш какво правиш. Защо отвърляш мирния договор? Защото не пишало в Библията мирен договор. Как така не пише? Апостол Павел казва: от Христова страна ви моля, помирете се с Бога, защото сте във война с Бога. Човеци, българите сме във война с Бога. Искам да ви припомня един сън. Преди много години сънува, че се намирам в Алпите на един върх и чувам Божия глас над мен от небето. Погледни на север. И аз погледнах на север и видях една равнина изорана. Угар. Знаете какво е угар? Какво виждаш? Виждам една добре обработана нива. Ако се засее, ще даде добър плод. Ако се засее, гласът каза, това е Германия. Завърти се кръгом. Завъртах се кръгом. Какво виждаш? Една нива, която е изорана, но тук там има търни и бодили и няколко човеци изтъргват търните и бодилите. Това е Италия. Ако се засее, тя ще даде добър плод. Завърти се наляво. Завъртах се наляво. Какво виждаш? Виждам една равнина. Пълна са търни бодили, трън до трън и бодил до бодил. Гласа отговори, това е България. Ако не се покаяте, с огън ще ви изгоря. С огън ще ви изгоря. Една възрастна жена, православна християнка, е отишла при патриарха на времето, и му е занела едно откровение, което Бог ѝ е дал на нея. Един от ревизорите в Светия Синод ми го донеса на мене и аз четах това откровение. И тази жена казва: Ваше Светейшество, предупредете българския народ, че ако българския народ не се покае, ще гледа как хоризонта му от всички страни гори. И с нощи дадоха по телевизията в Бразилия. Целият хоризонт гори и аз се сетих. И това ще стане и в България, ако народа не се покая. Но тая жена я обявиха за луда и я пратиха в психиатрия. Луда ли? Затова трябва да се покаем и да се молим и да говорим. Не да гаделичкаме хора. Ние сме си много добре. Ние сме много добре. И лъжат на поразия. Немало радиация. Преди 3 или 4 седмици аз ви казах, Господ ми откри. И ми каза, има повишен радиационния фон. Кажи да измерят радиация. Няма радиация. Излизат по тълги, казват, няма радиация. И сега какво е станало? Аз не съм чул, ма Панчо е чел. Какво е станало? Я го събуди. Какво е станало в Русия? Гръмва една ракета с сядан двигател. Това е. И радиационният фон е повишен 10 пъти. 16 пъти. 16. И нашите телевизионни журналисти показват един апарат. Аз съм работил един месец на такъв апарат, където се показва радиацията в Бухово. Там се открива уран, къде има. Той апарат може да се настрои да показва 1, да показва 5, да показва 10. Можеш да го навиеш там и да го настроиш ампера и
амперите и волтовете да се нагласат и на екрана да виждаш 5. И те са го показват по телевизията. Ето, въпрос е, мериме сега и няма никаква радиация. А хората казват, 16 пъти се е повишило. И там са загинали хора. Не се радваме на тая трагедия. Обаче чувам някои хора, че казват, да бе, ние знаеме, при Чернобил и тогава нямаше радиация. Много ви вярвам. Не създавайте паника, не създаваме паника, ние предупреждаваме. Покайте се, покайте се, управници, пастири, свещеници, владици, покайте се, защото Божия гняв е страшен. Божия гняв е страшен. И ви моля, вие, които ме чувате, има ли между вас някой сега, който е твърдо убеден, че майката на Господ Исус Христос е родила други деца и е родила тия Яков, Йосиф, Симеон, Юда. Има ли такъв да си дигне ръката, защото той вътрешно, ако е убеден, това си е негова работа, нали? Ние не искаме да ви наложиме някакво мнение. Целият православен свят, целият католически свят, всички католици и православни вярват, че Дева Мария е присно дева. Тя е девица, не познала мъж. Не познала, Йосиф не е мъж. Той е обручник. Пише там в първа глава от Матея. Не я познават, че докле. Но тая дума докле има още 5 значения. Но, обаче, дори, докато и докле. Тая дума на гръцки трябва да я видим в речника, Ради ще ни помогне. И на френски е така. Моля? И на френски същите... Ето, и на френски по същия начин има 5 значения. И защо преводачите са избрали докле? Брат Ради казва, че Бог е допуснал умишлено да не са служили а, но обаче, за да подложи, за да бъде това нещо като камък за препъване. Защото ако сложим и другите съюзи, вижте какво значи. Той не я познаваше, но тя роди единородния си син. Той не я познаваше, а тя роди единородния си син. И така, нататък. Обаче, превода в протестантския е употребена думата докато за време. Но съюза не е за време. Макар че докато може да се употреби не за време, а за противодействие. Пример. Той се представяше за голем светец, докато беше голем грешник. Докато беше, нали? Или обаче беше. Моля? Или обаче. Ели обрат. Той се представяше за грешник, но докато беше светец. Така че, не дейте буквално приемат тия неща. Защо е допуснато така да бъде преведено? За да се изпитаме ние. На кой дух сме? Какво предпочитаме? Да вярваме ли, че Дева Мария е била девица и родила Исус и след това не имала други деца? Или на нас не си иска да бъде като нас същата? Защото аз съм чувал сестри на Бачо Хиро, каза, тя е една от нас, тя е като нас. Ма точно викам, като вас не е. Точно като вас не е. А това е камък за препъване и в него се препъват професори, доценти, кандидати на богословските науки. Да, така е. Затова, уверявам ви, вземете го това нещо, прегледайте го, сравнете го. Нали, то, аз съм писал това в дарбите, но сега ще го поразгледам по-подробно. Всички стихове ще бъдат извадени.
Има в интернет един разговор с един свещеник, романски свещеник, православен, който също пише по тия въпроси за тия, за братята и сестрите на Исус. Да, има въпроси там, там така е написано, сектант, свещеник, отговора на въпрос на сектант, въпрос на свещеник. И така, по тия въпроси, ако имате други такива въпроси, не ги дръжте в себе си, не дейте да се притеснявате, че аз мога да ви отвърля или да не ви приема, или нека нещата да се разкриват, защото когато ги таиме, дявола почва да работи в нас, да не негодуваме, нали? Да отидеме като противници на Божието Слово и тогава падането не е сигурно. Падането не е сигурно, защото Господ пази авторитета на Словото. Нали? Казвам, няма Господ да отстъпи нито една дума от Словото. Няма да отстъпи. Той не може да бъде свързан също с каквато и да е лъжа. Не може. Ето аз съм свидетел, когато съпругата на генерал Шипков, командващ ракетни войски в България, се разболе от рак. И ние с брат Цецо отидахме да се помолим за нея. Тя ни каза, тя беше лекарка, доктор Шипкова. Изписана от правителствената болница, тя е без бели дробове и остават няколко дни живот. Не може да й се помогне. Ние се молихме за нея. Тя изповяда, че вярва в Бога, чете Библията, вярва в Бога. И Бог я изцери. След молитвата дойде генерала, около 2 метра, един грамаден българин, мина покрай нас, отиде на терасата, запали цигара, почна да попти, да ходи насам натам. И ние си отидахме и след това тя ни казва, че като сме си отишли, влезнали и казал имената на тия религиозни агитатори, за да ги пратят там, където им е място. Тя отговорила, не им знам имената. Моята домашна помощничка ги доведе тук, те се молиха и си отидох. Не ги знам. Но, наскоро, няколко месеци след нейното изцерение, и генерала се разболява от рак. И когато е правителствената болница, се обажда по телефона и пита, Сапке, ти какво направи, че оздравя? Много добре знаеш какво направи. Молих се на Бога, молиха се за мене. Помоли се на Бога и Господ е силен да те изцери. А той отговара, вече се молих, но аз не вярвам да има Бог. Как ще стане? Вече се молих, но не вярвам да има Бог. И генерал Шипков почина. И мен ме викат държавна сигурност, майор Николов. Как така стана, че един е оздравя, а други умря? Ти имаш дарба на изцерение, имаш дарба да мориш човеци. Ти си магьосник. Значи умори генерала, а жена му излекува. Как стана? Единия повярва, а другия не повярва. Това е всичко. Аз съм същия. За единия се молих и за другия се молих. Обаче не се получи. При него. Защо? Защото не вярва. И тя ми се обади по това. Аз се молих за него. Ето тук го предложих, ние се молихме. Няма да става. Не се получава. Но след 10 години, не знам причината, след 10 години, точно на когато е изцерена, на дата, когато е изцерена, ни покани на гости с моята сестра. И си спомням, че тя ни предложи някакъв кекс, пихме по едно кафе, стана дума за маршала на Съветския съюз Покришкин, който е бил летец-изтребител, който е свалил над 50-60 немски самолети. И когато го питат в работническо дело интервю, на какво се дължи вашия успех, той отговаря, имам си една тайна. И тайната се казва,
надявай се на Бога, а ти не греши и ще имаш успех. Надявай се на Бога, но ти не греши. И тя каза, Покрищки не идва в нашия дом. Аз съм го гощавал. Това, което чух, това каза. Но той е с малък интелектуален багаж. Нали? Негово интересува само авиацията. Дали е с малък интелектуален багаж, аз малко си съмнявам. Но на вратата, когато излезнахме оттам, трябва да ви кажа, че те живеят на един етаж заедно с генерал Добри Джуров. На един етаж. Там ни поснаха с пропуски. На вратата, може би, не знам, да ни чуят Джурови. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Защо го казвам? Надолу по асансьора, на третия етаж живеят, сестра ми каза, не може и двете да са верни. Или Бог е изцелил от рак, или не е била болна от рак. Не може двете да са. А тя ни казва, сега срещали професорите от правителство на болница и кимали с глава и казват, ето, ти си един пример, че стават и чудеса. Твоето изцеление за нас е чудо. За тях докторите е чудо. Не знам каква е била задачата. Може би задачата е била, след като сме разправили там държавна сигурност, тя да излезне и да каже, че никога не е била болна от рак, Николов да ме извика и да кажа, ето тази жена казва, че никога не е била болна от рак, а ти лъжеш, че Бог е изцелил от рак. Но името на Бога не може по никакъв начин да бъде свързано с лъжа. Абсолютно е невъзможно, нека ме чуят атеисти и антихристи. На другия ден, след тая декларация, рака се връща. Обаждат ми се по телефона и казват, брат Петре, отново 10 години след изцелението, отново е болна и пищи от болки. И аз дойдох тук да се молиме, сестра ми е там седеше, ето сега я ради, и казвам, брата и сестри, да се молим, защото сестра Савка Шипкова отново се е разболяла. Тя стана и каза, късно е, с нощ е починал. Не може да се лъже с името на Исус. Не може. Бог пази авторитета си. Исус е, какво пише тук? Истина. Не може да му прилепите никаква лъжа, не се заблуждавайте. Абсолютно никаква лъжа. В негово име. Нема да мине. По никакъв начин. Жалко за нея, но тя си отиде. Ето, от една, не знам, може би изпълнявала техна заповед. Ще говориш, че никога не са била болна от рак. И така, до тук по този въпрос, нали, разбрахме се. Не приемайте това фалшиво учение. Не е от Бога. Като отидете про един болен и почнете да пеете, че той ще оздравее. Някой може да оздравее. Кой? Който не е извършил смърт и грехове. Но такива са много малко. Съгласни ли сте, че са много малко? Да. Смърт и грехове е всеки грех, който Библията казва. А който извършва този грех, да бъде убит с камък или нещо подобно. Ами не може август месец, на времето, когато бех ученик, чешмата ни беше на двора и аз излизах да си измия на двора и ръцете и лицето ми беше студено. А сега вижте какво става. Виждате ли какво става август месец?
Ние продължаваме с 12 глава. 13. В Антиохийската църква имаше някои пророци учители, именно Варнава и Симеон, наречен Нигер, Луци, Киринеец, Манаил, са възпитаник на Ирдора четверовластника Исавел. Когато те служаха на Господа и постеха, Дух Святий каза: «Отделете ми Варнава и Савла за делото, за което съм ги призвал». Тогава те, след като постиха и се молиха, положиха ръце на тях и ги пуснаха. И тъй, изпратени от Духа Святаго, те слязоха в Селевкия и оттам отплуваха за Кипър. И когато стигнаха в Саламин, проповядваха Словото Божие в юдейските синагоги, имаха Иоанна за прислужник. Като преминаха целия остров до Пафос, намериха един магиосник, лъже пророк, юдей, на име Вари Исус, който се намираше от проконсула Сергий Павла, мъж умен. Той, като повика Варнава и Савла, пожела да чуе Словото Божие. А магиосникът Елима, защото името му така се тълкува, се противеше на тях, като се стараеше да отвърне проконсула от вярата. Но Савел, който се наричаше и Павел, изпълнен с Дух Свят, и устреми върху му поглед и каза: «О ти, който си пълен с всяко коварство и всякаква измама, дяволски сине, враго на всяка правда, не ще ли престанеш да изкривяваш правите Господни пътища?» И сега ето ръката Господна е върху тебе. Ще бъдеш сляп и до някое време няма да вижда слънцето. И изведнъж падна върху му тъма и мрак, и той, обръщайки се насам натам, търсеше водач. Тогава проконсулът, като видя станалото, повярва и се чудеше на учението Господне. Амин. Тя може да седнете. Обърнете внимание на израза. В Антиохийската църква имаше някои пророци. Пророци. Защо ви казвам да обърнете внимание? Защото има една книга от евангелски пастири, Блестители на истината, в която се казва, че пророческото служение вече е престанало, защото е написана в Библия. В учебника по мисионерство на Православната църква казва, че е след Йоан Кръстител, пророчеството, Йоан Кръстител е последния пророк. Но тук добавят, може някъде да има тук-там и пророчество, но то вече не е необходимо, защото си имаме Божие Слово. Нема нужда от пророци. Има ли нужда от пророци? Има, разбира. А сега се върнем малко назад, за да чуем нещо тук. В 11 глава, 27 стих. През ония дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим и един от тях, на име Агав, стана и предвести чрез духа,
че по цяла вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесара Клавдия. Няма ли пророци? Има. След Йоан Кръстител. Ами, цялото откровение, бе, братя, цялото откровение, нали е пророчество? Нали ще дойдат двама пророци, които ще изобличат Антихриста? И защо говорите глупости, че след Йоан Кръстител край с пророчеството? Край, написано е, Библията не има нужда от дарби. Има нужда от дарби. Има. И така, какво направиха? Тия човеци в Антиохия служиха на Господа и постеха. И тогава Святия Дух каза: отделете ми Барнава и Савла за делото, за което съм ги призвал. Как каза Святия Дух? Как им каза, нали вече нема дарби? Нали има писание? Как каза? Така ли? Отвараш и където ти показва, това е пророчество. В много християни го правят. Тогава пристъпи Седекия син на Хелкия, да удари Михея, на Михея плесница и каза: по кой път премина от мене духът Господен да говори в тебе? Историята с Михей, който каза на цара: иди там и те чака победа. Обаче той го закле да говори истината и той му каза: видях как един дух се изтъпи пред Бога и каза: ще влезна във всичките му пророци и ще го изложа да отиде да се бие там с сирийците, за да го ликвидират. И той, ето пък другия, Седекия пророк, не е лъже пророк, как излезе от мене Святия Дух да влезе в тебе? Святия Дух може да бъде в тебе, в тебе, в тебе, във всички. Когато се молиха за 70-те старейшини, двама от старейшините не беха пред скинията, те беха в колата. И когато Мойсей се помоли, Дух Свят излезе върху тях и те започнаха да пророкуват. Обаче двама почнаха да пророкуват там в колата. И дойде Исус навин при Мойсей и му казва: забрани им! Забрани им на те да не пророкуват там! А той се обърна и каза: за мен ли ревнуваш? Желал бих всички синове Израилеви да бъдат пророци. Желал бих всички българи да бъдат пророци. А не един пророк или двама пророка. Но мисълта ми е, тук Дух Святий каза, как? Директно каза на некои от присъстващи. Некой от тия пророци е чул Божия глас: отделете ми Варнава и Павел. И те ги отделиха. Има много случаи, когато Господ ми е говорил директно. Чула съм гласа му е тук над главата ми. Все едно, че ми говори баща ми. Това и това направи, или той е еди какъв си, не му вярвай. И така нататък. И така те тръгнаха и като стигнаха до Селепкия. Селепкия е малко Антиохия на западния, т.е. на източния брак на Средиземно море, и Селепкия е малко по-надолу от Антиохия. И от Антиохия те взимат кораб и отиват в Кипър, в Саламин. Доколкото знам, този град вече е необитаем. Имало е жестока война между гърци и турци, която беше войната в Кипър и е почти унищожен. И като преминаха по целия остров, стигнаха до Пафос. И тук, благодаря на Бога, че и аз съм един от тия човеци, които посетих Пафос. Бех в попокана на брат Румен и майка му. Той е бил малко момченце на 7-8 години, когато аз съм проповядвал в Елин Пелин и
Той си спомня тия години и ме поканиха да отида в Кипър. Брат Румен е пастир в църквата, българската църква, в 50-та църква в Никозия. Една неделя отидахме в Пафос, там където е проповядвал апостол Павел. Сега там има англиканска църква, има един голям камък, на който е написано на гръцки, че тук на това място апостол Павел е проповядвал и Сергий Павел се е покаял и така нататък. Сутринта беше много горещо, като както и сега, и аз проповядвах от там от 10 до 12 и половина. Оттам отидахме в един ресторант, помна ресторанта, нагостиха ни. И веднага след обеда към 2 и половина отново бехме в църквата. Аз бех много изморен, едва се влачи. И се помолих преди да се кача на амвона: Господи, подкрепи ме само да не падна на амвона. Ето пред Бога и така се помни, само да не падна на амвона, едва кой. Обаче като се качих на амвона, Господ ми изпълни такава сила, че умората изчезна. Ама изчезна се едно, че ставам от сън. След проповедта излезна една жена да се помолиме за нея. Тя застана, амвона беше точно като той, само че там, от тая страна, имаше един, там имаше един шкаф, някакъв шкаф, си слагат книгите, нещо. И тая жена излезна напред да се помоля за нея. И когато казах е така с ръката да докосна, да сложа ръка върху главата й, тя изведнъж се завъртя. Като че ли някоя пана я завъртя така и удари в шкафа главата и дърна там, бам, падна на земята. Две сестри затичаха, дойдоха, но при завъртането се е скъсала тук блузата и се оказва, че тази жена има тук един голям образ на богинята Афродита. И тогава една от сестрите казва: ето защо си болна, ето защо си, къде носиш тая нечестива богина на гърдите си тук? Между другото, не знам дали знаете, Афродита е любимата богиня на проститутките. И проститутките носят образи на Афродита, за да може тя да съблазнява мъжете. И в нейното капище на Афродита е била обслужвана от проститутки. Възможно е тази сестра българка да е била такава. Не съм я докоснал, не съм аз. Завъртя се и я тресна духа и тя се удари там. Защо ви казвам това пример? Защото духа, който е действал във Вари Исус, е още там. Чувате ли кой говори? Духа, който действаше във Ванга, е в Петрич. Там е на рупи. И вие като отидете там, той е тук, ще ви изложи вас. Затова немате работа по тия капища. Записах се да отида екскурзия до манастира, църквата на отец Боян Сърлев. Закараха ми на Перперикон. Абе, викам, аз къде ме карате тук при това капище? Аз искам да отида там в църквата. Ама не, да видите тук това, ние сме тракийци, викам, аз не съм тракийц, аз съм българин. Искат да ни изкарат сега, че сме тракийци. Кой може да каже какъв е? Тракийци и пра, дедо му след 100 години какъв е бил. Дали е бил пра българин, дали е славянин, дали е тракийц, дали е куманин. Аз съм християнин вече, аз искам да хода там. Немате работи по тия капища. Немате работа при Ванга, разберете го. Тие бесове си действат. И ето Святия Дух как се завъртя и удари там в шкафа. Аз се оплаших нещо да не стане с нея. Но тя се оправи. Така че благодаря на Бога, че бях в Пафос, там, където ние четем за тия неща,
за тие събития и там има българска църква. Българи се събират и се молят на Бога. Но за разлика от нас, те живеят в мир. Българи, роми и турци. Български роми, български турци, български българи живеят в мир и се разбират, за разлика от нас. За съжаление, на много места, където съм ходил, няма български клуб. Има френски, има албански клуб, има румански, има чешки, полски, унгарски, сръбски и български клубове няма. Защо? Защото сме много разделени. Много разделени. Брат Христо е чул понеделник. Господи, благослови християните в град София. И е чул. Много сте разделени. Християните в София сте разделени. Един баптист, друг методист, конгрешанин, не знам какъв. Не знам какъв друг. Християни бе, братя. Всички сме християни. И така, Елима се противеше. Ще се противят и на вашето благовестие. Може да се противи баща ви, майка ви, може да се противи съседа ви, може да се противи на благовестието ви, пастира ви, свещеника, може да се противи, без да знае какво прави. Но може да се противят и магиосници. И тук Румен Николов иска ми списък на всички и царени водрахи. Да му дам един списък. Викам, няма да стане. Защо? Защото в България има сили, които ще застанат срещу тях, ще им пречат, ще им хълнат, а и може и да ги убият. Какви са тия сили? Сатанисти и магиосници. А, вие вярвате ли в сатанисти и магиосници? Ние не вярваме на сатанисти и магиосници. Но вярваме, че има такива в България. Разкриха такива сатанистски групи. Монтана, Кюстендил, разкриха ги властите, когато там си самоубиха някои младежи. Защото дявола ги кара да се качат на дървото и да си вържи възето и да се обеси. Сатанист. И така. Но какво направи апостол Павел? Ето мнозина казват. Недейте да се противите на магиосници, недейте, благославяйте магиосниците, благославяйте сатанистите. Нали, на времето Кобрат Томов по телевизията го чух с моите си уши и го видях. Моля ви се, ако наберете магия в дома ви или яйце или нещо друго, не ги пърлете в огън или в течаща вода, защото тогава магиосниците ще пострадат. Не ги пърлете. Пожалете магиосниците. А те, защо го правят? Защо го правят? А тук апостол Петър не се съобрази със съвета на Кобрат Томов. И какво му каза? О, ти, който си пълен с всякакво коварство, всякаква измана на дяволски сине, враго на всяка правда. Не ще ли престанеш да изкривяваш правите Господни пътища? Той се е противил и изопачавал, не е така, иначе и така нататък. Тук обърнете внимание на думата дяволски сине. Защото благодаря на брат Патриков, той ми подари една книга Православен катехизис от Глухов. И това професор Глухов казва, че всички човеци са деца на Бог, синове и дъщери на Бог. Но когато те видят кръстени, те се подпечатват, тяхното синовство се узаконява, те имат документ, че са узаконени. А тук апостол Павел нарича Сергий па този Бар Исус, Елима, дяволски сине. Какво означава? Означава, че има синове на Бога, но има и дяволски синове. Има дяволски синове. Какъв син е Юда Искариотски? Исус казва,
Не аз ли избрах вас, 12-те, но един от вас е какъв дявол. Исус го нарече дявол. Има синове на дявол. Има синове на Бога. Но има и синове на дявол. Нека да не забравяме това. И, еми да, той е магиосник, ама Бог да го помилва. Да, съгласен съм, ама той трябва да се покае. А ние не сме чули някой магиосник да дойде. Впрочем, аз съм чул за една жена само, че дойде да се покая в Първа Евангелие. Нейният мъж дойде, ние тогава, като почваме от 2 часа, свършахме в един през нощта. Така си събирахме, такова помазание, присъствие имаше. И през нощта един човек влезна и казва: видях, че се свети. Идвам за помощ. Тръгнал съм да се самоубия. Не мога да издържам. Нещо много ме мъчи. Какво работиш? Електротехник. Занимавал ли си се с окултизъм? Аз не, но жена ми е магиосница. Жена му е магиосница. Моли ми се за Димитър. Следващата събота Димитър пристига и казва: мога ли да доведа жената? Може. На по-другата седмица жената пристига. Тя застава там на вратата, обаче стои така на вратата. Дали, това е вратата, тя не застава така срещу нас, а така. Единият крак към вратата, единият към църква. И стои там. И аз си казвам: заповядайте, заповядайте, другарко. Ние тук, в Първа Евангелска, не ядеме магиосници. Ела напред. И тя така върви на страна и досе напред. Добре ли си? Не, цяла нощ ме мъчат духовете. Ето, мъжът ти беше тръгнал да се самоубива. Сега добре ли си, Димитър? Добре съм. Само че децата ни не са добре. Мъчат ги тия зли духове. Жено, с твоите магии виждаш ли какво правиш? Виждаш ли какво правиш с твоите магии? В Христо Ботев живееха там някъде. Искаш ли Бог да те освободи? Искам. Отричаш ли се от Сатана, Антихриста и лъже пророка? Отричаш ли се от окултните практики? Отричаш ли се от магиите? Черни, бели, такива магии. Отричам се. Молихме се, заповядахме на духа на магиосничеството да я напусне. И следващата събота дойдоха двамата и казват: брат Петре, можем ли да доведеме синовете? Разбира се, що не ги доведохте? Доведоха ги едното момче, нещо заметаше крака, не можеше да ходи както трябва. Станаха пред Авона. Молихме се и цялото това семейство беше освободено и спасено. Обиколиха няколко евангелски църкви и се установиха във втора 50-та в Хаджи Димитър. Но един ден били седнали там на втория ред и пастъра им казал: вижте сега, вие минете отзад, защото сега ще дойдете ни гости, нали, те ще ги сложиме напред. Те ги пратили назад. Защото ти, брат Димитре, си с много оплескан, смачкан костюм. Нали. Е, там иди отзад. И брат Димитър се ядоса и напусна втора 50-та църква, защото казва: той е пастир, приема хората по дрехите. Приема по дрехите. И се преместиха в друга църква. Важното е, че повярваха и вярвам, че Бог спаси душите. Така е. Така пише в 19-та глава от Деяния на апостол. Повярваха магиосниците в Ефес. Но какво казва апостол Павел за Ефес? Там съм се борил като с зверове. Какви сте зверове? Демони, бесове.
бесовете на тия хора, вързани и измъчвани. Така и при нас може да се случи обладани човеки да дойдат и ние да се молим за тях, ако те искат. Но ако искат и идват да пречат, тогава може да употребим и ние тая власт, която е дадена на апостол Павел. А тя е, ето, до определено време ще стане това и това. Един ден бях изпратен в църквата на Бачо Киро, Първопенесятна, да кажа, да попитам пастира, който от провинцията ще дойде да проповядва, кому служи. Но аз не си изпълних задължението. Аз бех току-що повярвал, но бех много ревностен, бех запален. Отидах, каза ми се така в съня. Когато този човек започне да проповядва, застани на стоби и го попитай. Питам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Кому служиш? На Христос или на Антихриста? Ако излъжеш, ще онемееш. И аз отидах и гледам на вона пастир Зарев и казвам, а, този сън, това откровение явно не е от Бога. Мина хвалението и тогава той каза, братя и сестри, между нас е брат Еди кой си, той ще ни послужи със слово. А това е същия човек, за който Святия Дух ми каза да го питам, кому служи. Тогава аз станах от местото си, отидах на стълби. И погледите ни се срещнаха. И той замълча. И времето мина. Една, две, три, четири минути. По едно време брат Зарев се обърна и каза. Айде бе, брат Колио, какво стана бе? Ами изчезна ми мисълта. Нямам мисъл. Сега беше момента аз да кажа. Кому служиш? Но аз изтъписах, че му изчезнала мисълта. И се обърках и нищо не можах да кажа. И той се знал да вода. Но нема мисъл, не мога да говори. Обаче той тръгна по пътеката, обаче аз го изпреварях, се знах долу да му кажа. Но пастир Зарев дойде до него и тогава никога не съм виждал човек така да трепере. Когато застана срещу мен, той е пастир е така параш. Целия е друг с трепере. Защо трепере? Защото и бесовете вярват и какво правят? Трепере. И тъмън да го попитам, кому служиш? На Христос или на антихристите? И брат Зарев ме прекъсна. Брат Петио, той не е такъв човек. Той веднага се окупити, като го защити, обърна се към мен и вика, ти ли бе, ти ли ще ме съдиш? Аз знам, че ти си ходил при баптистите. И колкото съм ходил при баптистите. Наскоро след това този човек внезапно почина. И Господ съдния ден ще ми изправиш и каже, ти защо не изпълни това, което ти казах? Ама изтъписах се. Ма какво ще изтъписваш? Не се стъписва, ако Господ ти е казал да кажеш нещо, който и да си. Господ поема отговорността. А аз не си изпълних задачата, която Господ ми беше дал. Този човек може би щеше да каже, дори щеше да онеме и тогава щеше да си признае, че е агент на Държавна сигурност, защото Святия Дух ми каза, той служи на Държавна сигурност. Попитай го и ако излъжиш, не онемееш. И щеше да се спаси, а сега си замина. И аз съм виновен. Затова, когато има такива магиотници или такива, постъпвайте като апостол Павел. Дяволски сине, кому служиш? На кого служиш? На Христос или на Антихриста? Ти, който се препираш и проповядваш друго учение.
И така, ако имате нещо, ние виждаме, че като видя всичко това, Сергий Павел повярва в Бога. Повярва и се обърна и се спаси този човек. И ето чудото, за което и брат Христо постоянно си говорим и спориме, това чудо, той прие, беше подплатено от чудо, за да може да спаси Сергий Павел. Господ върши чудеса и сега, и сега. Нали? Има една песен. И сега върши чудеса. Ние сме свидетели на чудеса. Но пак ви казвам, от друга страна пак, не винаги чудесата ще направят вяра. Те в Израел правиха вяра. Защо? Защото израелтаните са вярващи. Те вярват в Бога, те не са атеисти. Евреите никъде не бяха комунисти или атеисти. Те бяха християни. Не бяха християни, но бяха, вярваха в Бога. Така и много често мюсюлманите по-често се обръщат и вярват, отколкото атеисти. Защо те вярват в Бога. И като видят неща, съм и казвал, нали? Нищо не съм говорил. Нищо не съм им говорил на арабите в Кайро. Но те започнаха да идват в канцеларията и да ми носят. Един ми носи пъпеш, другия диня. Ама дините им са толкова големи и като я разреш, тая и цялата стая мирише на хубаво, на дин. Грозде, което не може да се яде, защото все едно, че ядеш сладко от гроба. Толкова сладко гроб. И аз ги питам. Абе, какво ми носите тия работи тук, бе? Аз да не съм родилка. И те викат. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Как се разбрали? Не знам. Те са разбрали, че аз съм човек на Аллах. Тия мюсюлмани. А когато се разболях и отидах в болницата, когато ме отровиха в действителност, болницата за професионални заболявания, отравяне с тежки метали, само един човек дойде, Тошко Диамандиев, да ме види. А той беше дошъл да ми каже, че са го извикали в милицията и той ме е предал. И той плаче, века, вика, брат Петре, предадохте, извикаха ме в милицията и какво? Ми питаха ти къде ходиш, с кои са ти приятели, с кой се събираш, ами и с Петър Велев. Кой е до Петър Велев? Къде живее? Младо село, блок 78, ход бе и така нататък. Предадохте, не бой се, бе Тошко, бе, те знаят, че живее в блок 78. Не се притеснявай, но той единствен дойде да ми види. Никой. И когато ги питах, имах приятели, 50-та на църква, всички младежи се познах, баптистката с младежи се познах, конгрешанската също, и ги питах. Исус казва, болен бях и не ме посетихте. Защо бе, братя баптисти, защо не ме посети един некой от вас? Ами казаха, брат Петре, в църквата, че ти си станал предател и Господ те е поразил. Абе, брате, 50-ни, вие защо не ме посетихте? Казаха в църквата, че си станал предател и Господ те е поразил. Разбирате ли какво става от църквите? А вижте, как се казваше, не? Солженицин, ами той е Висовски. На Висовски му казват, викат го в КГБ и му казват, виж, той е твой приятел, идва при нас и виж какво е казал за тебе. Виж и он е твой приятел. И Висовски ги намира и им казва, прегръщай, братя, не се притеснявай, ти си ми предал, защото си се оплашил, че ще те пратят в Сибир. Ама аз те обичам и ти прощавам, човек.
Аз те обичам и ти прощавам. И то Висоцки нема претенции да е християнин. А моите брати от всички евангелски църкви са духовни, изпълнени със Святия Дух, ръководят се от Святия Дух. Ами, що не се помолихте да кажете, бе, това там какво прави в болницата отровено? Тежки метали. Какво е станало с него? Разбирате ли ми какво ви говоря? Така че не вярвайте на тия слухове. Той е станал информатор, он е станал предател. Даже и да е такъв, Господ е готов да му помогне. Така е с един от пастирите. Брат Панталей го познава и Цецка го знае. Пастир. Разболе се от рак на носа, тук му излезе на образование. И Тимчо го настъпи и казва, казвай, ако искаш да оздравееш, трябва да кажеш дали си като пастир, защото 90% от пастирите са давали информация. Давал ли си информация за някои брати и сестри? И той казва, да. И донаса апаратурата е толкова голема, която той е поставил долу под масата и ме е канил от техни гости. Разпитвал ме, говорили сме за вярата и това нещо го е гол носил държавна сила. Да, предавал съм Петър Велик. И тогава още беше жива майка му, аз отих, молих се за майка му, помолих се за него и Господ ми цели. Не бой се, Петър. Аз знам, че ти се оплаши. Те сте заплашени. Ще ликвидираме сината или дъщерята. Аз се усетих, разбрах, че ме предава, защото един ден то Господ допусти. И ден ме пита, като се събираме тук в моя дом, брат Петре, да поканим ли някой пастир? А аз му казвам. Някой пастир от Пересата на църква, примерно. И аз му казвам, не. Защо? Защото всички пастири са под наблюдение на милицията. Те ги следат. И когато този пастир тръгне, след него има опашка. И той ще дойде и ще влезне в твоя дом. И тогава милицията ще разбере, че в този дом има домашна група. Или както ловците пускат един палаш и той открива къде е зайчето или къде е сърната. И те го гърмат. И на другия ден отивам на църква в Пачо Киро. Пастир Зарев ме спира и вика, абе, аз да не съм палаш. Какво означава? Веднага ме е предал. Миличкия. От сърце му прощавал. Сестра Цонка, майка му беше 90 години живела. Ревностна. Е, малко беше остричка така, но Бог я употребяваше. Пееше на език. Много хубаво пееше на език. А Страхина превеждаше това, което тя пее. И тия преводи беха толкова сериозни, такива, така говореше Господ, не със значи и може би и така нататък. Между другото, което тя, сестра Кина, преведе, не преведе, а изтълкува, се обърна към нас с брат Цецо и каза, ако не се оплашите от комунистите и от антихристите, ще доживеете до дълбока старост и ще проповядвате Словото. Вие ще ви бъдете свидетели. Оплашите ли се, ще умрете? Така говори Святия Дух. А, не се притеснавай, нали, мили чакай. Оплашите ли се, ще умрете? Това е, Святия Дух го казва. И какво става? Първа евангелска се молихме с брат Цветко за болните. И ставаха и царени. Димитър Куличев идваше от време на време между нас. В една книга записваха и царени. Около 100
души бяха изцарели, книгата изчезна. И сега в тази брошурка съм писал, че аз знам около 25-6 души изцарели от рак. Обаче брат Коста ми каза, повече са. И когато каза повече са, аз си спомних, че един ден пътувах с автобус номер 72. И изведнъж в автобуса, надолу към мен, декато една сестра извика и каза, брат Петре, аз се обърнах, викам, какво? Ти изцели снаха ми от рак. Викам, а ако аз съм изцелил от рак, толкова ще бъде изцелен. Е, даде Господ, ама чрез тебе. Какво стана с снаха ти? А снаха ми, вика, е сега голяма екстрасенс. Викам, за това ли Бог е изцелил от рак да става екстрасенс? За това ли? Ето, не са 24, а са по-. Веднага се сетих за други. За други хора. Но, изведнъж, сънувам сън. Намирам се в канцеларията на първа 50-на църква. Там се намира господин Цветков, началника на комитета по вероисповеданията. И те говорят и аз ги чувам все едно, че съм при тях. Само че така ги чува, отгоре ги виждам. И те казват, искаме да забраните събранието в Първа евангелска църква. Искаме да забраните това събрание. И Цветков тръгва, излиза от там и отива в Пето районно. Аз мърва с него. И казва на началника на Пето районно, трябва да забраните събранието в Първа евангелска църква, защото вашето, вие, това Бачо Киро е към Пето район. И той казва, добре, на другия ден отивам на църква, на първия ред, в Първа евангелска седи господин Цветков. А ние с него сме стари приятели. Разправили сме се в съдебната зала, има ли Бог, нема ли Бог. И той се хвалеше и казва, бил съм на големи конференции, в Найроби, в Африка, в Америка, нали? Видял съм много, много чудеса. И аз го питам, господин Цветков, след като сте били на толкова много конференции, не би ли е минавало през ума? Ами ако има Бог, той подскочи на пейката, седехме, в окръжния съд там. Никога. Аз съм завършил философия, знам, че има, че няма Бог. Викам, Количев е завършил Димитър с философия, а той пък знае, че има Бог. И аз знам, викам, че има Бог. Няма. И така той седи на първия ред и ни наблюдава. И на следващия ден ме викат в Николов, двама следователи, и казват, повтарям го това за уния, които са били против нашите събрани. Ние нямаме нищо против да се молите за болни. Стига болните да оздравяват. Но едни пастери, не от Конгрешанската църква, са поискали от МВР, а те искат от нас да забраним тия събрани. И аз им казвам, знам кои са. Кои са? Им казвам кои са. И той е втория следовател, който сега, ако не се лъже, е преподавател в полицейската академия. Очите му се обърнаха. Така няма да се изпълни. Как може? И тогава другаря Владимиров ми казва, сигурни сме, че служиш на чуждо разузнаване. Няма откъде да знаеш тази информация. И аз казвам, да, служа. Той дойде до мен и казва, на кое? Тигнах ръка и казвам, това разузнаване не е от тая планета. А той, глупости! Нема глупости!
Господ ви вижда всички какво правите, какво си въобразявате. Той ви вижда, бе, хора. И така, забраниха събранията. Братята Количеви ги вкараха в затвора. Срещу мен направиха 5-6 опити да ме ликвидират. Но Господ ме пазиш. И тогава брат Цецо престана да посещава църквата. И аз го попитах, брат Цецо, защо престана да ходиш на църква? А той ми отговори, имам си съображение. И тогава брат Златан ми каза, неговите съображения, знаеш ли са? Неговата сестра работи в Държавна сигурност. Тя му е казала какво има да стане. И той избяга от църква. И изведнъж се разболя. И аз го посетих, той беше обезверен. Все едно не е той. И го питам, брат Цецо, помниш ли, когато ние се молихме за сестра Кети, която беше парализирана и не можеше да говори труп, на другия ден тя дойде на Бачо Киро и царя на Господ и цари. Не помна. Може ли това да се забрави? Помниш ли, сестра Минка, 14 години не е спала и Йохан, сина й беше наркоман. Не помна. Не помна. На второто ми посещение заварих там един психиатър, който беше дошъл да го лекува. Но психиатъра имаше тикове. Той беше обладан. Психиатъра беше обладан. Той като застана срещу мене, почна да прави такива тикове. И аз му казвам, братецо, доктора е по-зле от тебе. Моля ти се, дай да се молиме на Господ. Остави го този психиатър. И наскоро след това жена му казва, както си лежеше в кухнята, изведнъж извика. Я, Исус! И издъх. Ако се оплашите, ще умрете. Е това е, Господ не се церма. Ще умрете. За кво се плашите? Бог поема отговорността да те защищава. Той ще те пази. Не бой се. А ако умрем, какво ще стане? Какво ще стане? Страх от смъртта е демон, да знаете. Какво казва апостол Павел? Смъртта за мен е придобивка, а да живея подвиг. Подвиг, придобивка. Какво като умреш? Отиваш при Бога. Какво? Отиваш при Бога. Ние не знаем какво ни чака там. Това, което око не е видало, око не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Господ е приготвил за ония, които го обичат. Те са в такова състояние, блаженно, светиите знаят, намират се в блаженство, в блаженно състояние, което не е това, което ние сега се намираме тук на земята. Ох, тук ме боли, зъб ме боли, не знам какво, няма там, нема, нищо не боли. Там е пълна радост и пълно блаженство присъствието на Господ. Пълна радост, нямаме си представа, Господ да ни отвори духовните очи, за да видим. Но трябва да си признаеме, църквата спи. Опасен, опасен сън. И се приспива. С какво се приспива? С душевни изяви. Има разлика между духа и душата. Искам добре да ме чуят всички хвалители от всички евангелски църкви. Всички хвалители, които се кълчат, които се кълчат, които пляскат, които кракат, това е действие на душата. Това е действие на душата. Те не са духовни човеци. Там Господ го няма, запомнете думите. Там Господ на тия хваления го няма. Колкото и да се хвалите, каквото и да правите. Аз съм участвал в един славянски ансамбъл за славянски песни и танци. И съм танцувал френска мазурка,
чешка полка, украински гобак, български копаници, ръченица, казачок, даже беха солист на тия танци. На тия танци. И хората ми ръкопляскаха, но Господ го нямаше там. Ето, аз ви заявявам. Господ го нямаше там. Това е истина. Защо? Защото какво търсиме там? Изява. Кой иска да се изяви душата? Духа какво прави? Изявява ли? Той се смирява. Той се смирява. По-късно станах гимнастик. На средношколско първенство се класирах втори на висилка. Наредих се там на тия почетните столбички. Нямаше го Господ там. Нямаше го. Треньорката ми каза, ако не беше се задържал над висилката, щеше да бъдеш първ. Но ти се задържа над висилката. Ма викам, ти нали ми си каза да се задържа отгоре. Ако не беше се задържал, щеше да бъдеш първ. Ма ти ми каза да се задържа, бе, жено. Не жено, другарко. Тогава беше другарко. Отказах се от гимнастиката и станах боксер. Започнах да тренирам бокс. Първата среща спечелих с технически нокаут. Два пъти беше свален противник. Дигнаха ми ръката, крещеха хората там и аз си спомням моето състояние какво и сега го спомням. Господ не беше на ринга. Не беше там. Макар че ми ръкопляска. Аз бех възбуден. Как? Ето. И не беше там. Не имаше го Господ. Казвам ви тия работи, за да чуете и да не се заблуждавате, че в тия прясканици по българска християнска телевизия две хубави, едно момче, едно хубаво момиче танцуват и играят много хубави танци. Ама за Господ го няма в тия танци. Вие представяте ли си Исус Христос да танцува с тях? Представяте ли си един апостол да танцува с тях? Няма да танцува. Това е проява на душата, запомнете. Всички тия хора, които така са душевни, са душевни. Духът им спи. Духът им спи. Какво иска Господ от нас? Какво трябва да направи нашия дух? Това, което апостол Павел казва. Да се съедини с Божия дух. Да се срещне директно с Господ Исус Христос. И всеки един християнин, който се бие в гърдите и казва, аз съм кръстен със Святия Дух, трябва да има своята лична собствена петдесетница. Лична негова собствена петдесетница. Трябва да има лична среща с Господ Исус Христос. Трябва да познава Исус и Исус да го познава Него. Защото горко ни, ако сме извършили много големи чудеса и сме преместили планини, и съдния ден Исус казва, кой си ти? Не те познавам. Кой си ти? Познаваш ти Господ? Той познава ли? Познава ли? По какво ще познаем? Когато дойда между вас, не искам да видя знанието ви. Не искам да видя големата ви философия. Сега би казал, не искам да видя танците ви. Не искам да видя прясканиците ви. Искам да видя силата. Искам да видя силата. И аз виждам, че ето, казвам това. Няколко хиляди души се молиха за Виктор Вирчев. Имат ли сила тия хора? Нямат. Виктор си отиде. Нямат сила. И те казаха, ще пееме цяла нощ и той ще бъде изцелен. Пяха цяла нощ и той си отиде. Какво означава? Лъжливо учение. Лъжливо учение. Ще пееме цяла нощ над някой болен и той ще оздравее. Няма да оздравее. Кога ще оздравее? Когато изповяда греха си,
когато го помажат с вяра, той, който се моли за него, положи ръце, и болния вярва, и другия вярва, и когато приеме тия хора, които се молят за болни. Защото има едно страшно предупреждение. И то се отнася за патриарси, за владици, за такива, които ще кажат, са, той ли се моли за мен? Исус казва, който вас приема, мене приема. Който вас отвърля, мене отвърля. Който вас отвърля, мене отвърля. Това е. Ама кой си ти? Аз съм един негоден слуга на Господ. Това съм. Един негоден слуга на Господ. И така ние сега ще се молиме, но негодният слуга на Господ трябва да вярва, че Господ е сега между нас. Аз съм сигурен, че Той е тук. Той ми даде видение, че Исус е тук. На Той е амбон. И целият свет е. И аз се опитах да погледна в лицето му, обаче лицето му беше като слънцето. Все едно гледам слънцето и само блесна над главата му златната корона. Цар на царете и Господ на господаря. И той е тук и вижда дали човека се смирява или философства, дали вярва или се съмнява. Дали той поставя условията и казва така да бъде, иначе да бъде. Брати и сестри, моля ви, подкрепете ни с Христина. Бог да ни освободи от робството на лукавия и ни изцери на пълно сестра Розалия. Моля да се молиме на Бог за Екатерина Гончева, която има силен страх от болести, удути, лимфни, възли, киста на гърдата. Благодаря ви. Екатерина Гончева е добре да дойде или пък ние да я посетим, защото работата е сериозна. Дух на страх обикновено се появява, когато има окултен грех на самия човек или на родители. Да се помолим за Зарко, Бог да го опази по пътищата и да направи сърцето му свой храм. Амин. Молитва за сестра Лиляна за изцеление на ума, освобождаване от внушение, забравяне и от забравяне и за освобождение. Освобождение, точно това е демон. Моля църквата да се помоли за мен за изцелението на щитовидната жлеза и колената, и за брат Антони за изцеление на коляното и петата, сестра Елия. Амин. Молитвени нужди за сестра Петранка от Стара Загора, изцеление от остеопороза, смачкани прешени болки в краката. Василка, Бог да я привлече към себе си и да я избави от тумор в бъбреците и черния дроб. Също сестра Василка трябва да бъде или тук, или да я посетим. Това са сериозни неща, които само с молитва няма да стане. Сестра Василка трябва да се изповяда по мирния договор, да си каже кой се грешила пред някой, пред една сестра или брат, и тогава ще има резултат. Само с молитви, запомнете, няма да стане. Само си губите време. Сестра Василка си стои там, не иска да се изповяда, я вярва, я не вярва, ние се молим за изцеление. Щом има рак, рака е демон. В тялото на сестра Василка има демон. Той демон трябва да бъде унищожен. Как? Като изповяда греховете си. И той демон бъде вържен и изпъде. Защото ако тя не е изповядала греховете си, и вие се молите за нея, той демон може да удари вас. Може да ви удари. Защото апостол Павел казва на Тимотей,
не полагай привързано ръце. Не полагай привързано, защото някои са пострадали. Аз знам такива хора, които закъсах. Сестра Верка е с едно око. Сега има глаукома и на другото. Моля да се помолиме на Бога за нейното изцеление. Благодаря. Милост за сестра Верка. Моля да се помолиме за Боряна Ганчева, която не може да зачене. Благодаря на Бога. Амин. Ще се молим и за Боряна. Ние сме свидетели на доста сестри, които след една молитва нещата се промениха. Така, Боряна. Да се помолим за Степка, която страда от болки в стомаха, предстои и смяна на тазобедрена става. Нека Бог да я изцери от тези страдания. Благодаря. Но тя трябва да вярва, че тази тазобедрена става Господ може да я регенерира и възстанови. Скъпи брати и сестри, моля Бог да освободи на дъщеря Диляна от дух на гняв и недоволство от всичко за освобождението и от алкохол и цигари и на зет ми Борис. Да се молим и за Божието благословение. Амин. За Диляна и за Борис. Брати и сестри, да се помолим Господ да разреши проблемите в работата ми, сестра Йоанна. Амин. Да се помолим и излекува Христо от оброчище, от епилептични припадъци. Добре е Христо да бъде посетен, защото епилепсията е дух, демон. Слава на Бог, брати и сестри, слава на Бога, сестра Бойке. Да се помолим за сина ми Максим да намери правия път към Бога, да го освободи Господ от опресията и зависимостта от цигарите, да го утвърди във вярата и да му даде сили да се пребори успешно с слугите от... Под небесното. С слугите на поднебесното. Христина Соколова, сестра в Господа, скъпи брати и сестри, в името на нашия Бог, Исус Христос, да се помолим и за освобождение и целение на очите и сърцето, оттичане на десния крак вследствие окапване от насекомо, диабет, песъние, задъхване и не мога да ходя. Милост за тази сестра Кристина Соколова. Тук ли? Да, ще се помолим за вас. И е добре. Ако някой има въпрос към прочетеното слово, или върху това, което говорихме, и го вълнува нещо и не е съгласен, не се притеснявайте, защото възможно е аз да се заблуждавам. И аз ще благодаря, ако вие забелязвате нещо, че заблуждавам, и ми кажете, а не зад гърба ви да кажа, а, той се заблуждава, той се залъгва, казвате ми, за да се разберем. И няма да ви се сърда. И ако има пък някой да прослави Бога, да стане и да каже, кажи сестра Виолет. За моя мъж предложих нужда преди месец и половина. Каква беше нуждата? Той 11-12 години нямаше никаква връзка с втората ми дъщеря. Не искаше да я вижда. Нито с зет ми, нито с нея. Не познаваше внучето ми. И слава Богу, преди две вечери дъщеря ми, другата ми дъщеря живее в Италия, дойдоха на гости и аз се молих: Господи, направи чудо, Господи, направи чудо. Колко сълзи викам, съм повлява. Искам чудо, Господи, да направиш. И Бог ми направи чудо.
Моя мъж се срещна с зетни, с дъщеря ми, с ручки. Благодаря на Господ. Благодаря на Господ и вярвам, че слава тук нататък нали, няма да имаме пречки да се виждаме. Той да ги вижда. Аз съм я виждала, макар че ми се забраняваше, обаче аз тръгвах с молитва на пуската да, да се виждам. Благодаря на Господ. Миналата събота бях в Стара Загора. Благодаря на Господ. Бог ме употреби, викам Господ и употреби ме там, където ходя. Употреби ме цял ден, нямаше нищо и точно в края бех на едно кръщене на сестра ми. И Бог ме употреби за една възрастна жена, която вярва, обаче която православна християнка ради. И аз си казах, даже разбудих в покаятелна молитва и казах и викам, ти взимала ли си причастие някога и тя вика, не, не съм взимала. И аз си казвам, какво пише в Библията. И тя вика, всичко, което ми каза, вика, ще те послушам. Благодаря на Господ. И искам сега да се помолиме за дъщеря ми, за зетни, за двете ми внучи, че сега в един ще тръгнаха за Италия. И час утре ще отобяд някъде, ще пристигнат с кога пътува. Бог да ги пази по пътя. Амин. Да ги води по неговия път и да се помолим за сестра ми. Тя в Благоевград много кашля мощно време. Тук съм предлагала нужда от 10 години кашля. Направо като магаря ще кажа. Нали? Тя се притеснява малко да го каже. Нали да се молим, ходи на доктор, няма никакъв резултат. И ако искаш, брат Петър, сега да се помолим, защото след малко ще тръгваме, да ни закараме до Благоевград, защото тя беше тук на някакъв санаторий. Обаче нищо не помага докторите. Аз вярвам, че само Бог може да добре, ще се молим, но първо трябва да направим отричането. Това отричане, оние, които от сърце го правят, а не формално. От сърце се отричат от наследствена обремененост, отричат се от магии, магиотичност, от други неща, които ние ще кажем. Отричат се от... Отричат се от духа на Антихриста, на лъжепророка. Отричат се от демона на комунистическата партия. Сега това ми се откри преди 2-3 наши събрания или преди около един месец, че вярата в комунизма е вяра в демон. Той демон държи огромна част от населението в безбожие и изпраща много хора в ада, които ги карат да хулят Бога, да се присмиват, да се подиграват с вярващите. И затова предупреждавам, хори, които имат партийни книжки, членове са на БКП или на БСП, не получават и царение, докато не се откажат от партията. Защото членуването в тая партия, те са се поклонили на духа на Антихриста. Те са се съгласили и са обещали, че ще служат на тая партия. Брат Христо ме питаше 344-то решение на Централния комитет на партията е записано. Между марксизма-ленинизма и вярата в Бога няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни и враждебни една на друга идеологии. Така е записано в 344 постановление на Централния комитет на партията. И когато един човек е член на партията, той се намира в противоположната страна и воюва срещу църквата и срещу Господ Исус Христос. Ние сме свидетели на такива хора, които се отказаха, фърлиха партийните билети и Господ ги изцери. Други не искат да ги фърлят и са си болни. И се чуда защо не оздоровяват. Това е причината. Затова предупреждавам тия хора и не е случайно, защото имах сън с брат Димчо, стоим пред на едно поле и гледаме небето. Пускаме облаци, изведнъж пред нас застана един мъж с една голяма диаграма и казва 75% от жителите на България са негодни.
и недостъпни за спасение. Недостъпни! Това са хората, които не искат да се откажат от партията. Недостъпни са. Те трябва да хвърлят, да се откажат. Но като казвам от партията, не дайте да мислите, че тия, които в Германия са, защото брат Коста ви каза, Германия има много сега последователи на Хитлер. По улиците ще чуеш Адолф Хитлер. Адолф Хитлер. Какъв е Хитлер? Същия като Ленин. Същия. Същия окултист. И ако викаш Адолф Хитлер, нали, Хайл Хитлер, и се молим за тебе, няма да стане. Няма. Брат този Русинов ми каза веднъж. Имаше, вика, в 50-та църква един, на времето, по време Втората световна война, един много ревностен брат. И той винаги се молеше в среда в молитвеното събрание, не, във вторник беше там, във вторник. Молете Господи, дай победа на моя човек. Молете си, дай победа на моя човек. Един ден аз го пита, абе, брате, кой е това твой човек? А как бе, това е Хитлер, вика. Ма как ще даде на тоя убиец, вика, победа, бе? Как ще му даде победа? Дай победа на мой човек. Разбира, той направи по-тон. Да. Затова, освободете се от политическите демони. Освободете се. Нали, аз ви казвам, казах го вече в... Долу мисля, че го казах. Видях на сън, после ги видях така нарисувани херовимите, които имат двама херовими на иконата на Света Богородица. Човек с крила, без тело. Демоните нямат тела и те искат да се вмъкнат в некое човешко тяло, за да там да виреят. И тогава ми се каза в този сън, и има и такъв демон, който се казва членство в партията. Става член на партията, този демон се настанява в тебе и почваш да воюваш срещу църквата и срещу Господ Исус Христос. Затова бягайте за живота си. Спасявайте се, ето казвам, и аз съм имал роднини, войчуми, братовчеди, които са били членове на партията. Слава на Бога, че ги изгониха оттам. Единият каза, абе, дайте да осъдим, вика този Трайчо Костов на доживотен затвор. Може да има грешка. Веднага на другия ден го изгониха от партия. Веднага. Защо? Защото демона на тая партия, която е осъдила Трайчо Костов, веднага реагира срещу него. Не може. И така, ето тук хората са, които ще се молим и казват и вашите нужди. Аз също искам да представя брат Станко от Дупница и църквата в Дупница. Дошъл е Красимир Мирчев, мисля, че се казва. Искал е да проповядва, той ме казал, не може да проповядваш, аз не съм предупредил хората. Ние сме към Божия църква, трябва да се обада и на нашия презбитер, да го питам, може ли да дойдеш да проповядваш. И той е станал и е казал анатема на вас тук в Дупница. Вече Красимир е станал толкова голям, че почва да раздава анатема. Викам, не се бой. На мене от Добрич ми пише един такъв велик проповедник, който редовно говорил с пророк Илия и ми пише в писмото: изпрати ми пари, ако не ми изпратиш пари, проклета си. Ще бъда ли проклет? Божи служител ли? И сега ми се обажда на сестра там от Добри. Ама не, не, това неговия приятел, той е писал това писмо от името, от негово име, ми на това писмо пише до Петър Иванов Белев. Прати ми пари. Ако не ми пратиш пари, проклета си. Какво става тогава? Когато ни проклинат нас,
проклятието пада върху тия, които ги... Кого кълнете вие, християните? Кого кълнете? И така да се молим и за брат Станко, и за сестрите и братята там, да се молим и за един брат, Стоян Пушнаков се казва, пратил ми едно писмо от... вчера го получих, от Казанлък. Вика, аз съм идвал на вашите събрания, но аз не мога да помня всички хора, не си пише нуждата, нали? Но явно иска да се молим и за него, ще се молим и за Стоян Бошнаков от Казанлък, Господ да изпълни желанието на сърцето му и за всички брата и сестри, които ни слушат и гледат. Брат Иво казва, че са около 4200 такива, как се казват, абонати. 4200 абонати ни слушат. Като имате предвид, че в един абонат може да има 5 души, какъвто е Валери, Бог да го благослови в Германия, какъвто е брат Мирослав, те са 4 души и да се молим за брат Мирослав за пълно божествено изцеление на дясната става. Благодарим на Бога за изцерението на съпругата му. Тя дойде с някакво образование на гърдата. След молитвата веднага изчезнало образование. Благодарим на Бога. Да? Излез напред. Ама излез напред се. Сега искам да представя нуждата на една моя сестра, която е вярваща, за нейната дъщеря. Нейната дъщеря сега е бременна, обаче има някакъв проблем с отлепване на плацентата. В момента беше в болница, изписаха я и аз искам да се помолим, е Бог е велик, Бог всичко може да направи, може да залепи плацентата и да запази бебчето. Бебчето, да. Да. Той е велик и ще помогне. Вярвам, че ще направи чудеса, както е правил и други чудеса, зачеването на жените и така. Да, така. Това е едното. Второто искам да благодаря на Бога, че Бог ни помага за най-малките и дребните неща. Значи, в последно време започвам да забравям да си взимам ключа от външната врата, а тя е със стопка. И ето в онния ден по същия начин излизам без да се съобразя, че ключа не е в мен. И излизам отвън към блока и се чуда, викам на кого да помогна, кой да дойде да ми помогне. Е, Бог ми изпрати един съученик на моя син. Изпрати ми, той си идва и аз викам, нас помоля ти се, помогни ми. Благодаря, че Бог ми го изпрати, защото имах излизане, а нямаше как. Пепи не може да ми отвори. Благодаря на Бога. Това са малки неща, но са много важни. И много благодаря на Бога, че Бог винаги се отзовава на нашите... Когато имаме проблем. Да, на нашите проблеми. И това е което искам да представя. Благодаря на Бога, помага ни, не мога да се оплача. Аз имам да предложа още един списък тук. Божидар и Тереза, 20 години са в Испания и те редовно ни слушат. Там има една малка група, се събират и техните синове Димитър и Мартин. Божидар е от Монтана. Той е от Българска Божия църква са били и Забитко от Вертикал, който е много зле болен, трябва да го посетиме. Не знам какъв е проблемът с Митко и съпругата му Лидия. Не знам сестра Ваня дали ги познава, хората от Вертикал.
да се молим за Теодора Незряща и за баба и Димитринка, е оперирана наскоро онкологично, тя е малко по-добре. Да се молим за Йорданка и Тервел. Знаете каква е трагедия за тях. За сестра Мария и за брат Иван. За друга сестра Мария, болна от Паркинсон. За сестра Петранка от Стара Загора. За сестра Василка, вече го казахме, тумор във бъбрека. За Ивелина, за вяра и спасение. За Стайко, шизофрения. За Иван от Ветрен дол, за покаяние и освобождение. За Радка, за Ивелин. За Илиана, за Петка, за Ваня, за Веска. За брат Христо, материални проблеми в 7 области. За брат Тодор, има страх от летене с самолет. За Радослав, изцеление и съвършено здраве. И за сестра Родалия. Има още малко. Сестра Мария Недева, за работа и за здраве, сестра Мария Манолова за работа, сестра Мария Янева за работа, сестра Николина Дойчева за изцеление на костната система, за работа на брат Тончо, за Михаил и Теодор носно изпускане, за Таня от Пазарджик, която е с инсулт и е получила леко подобрение на левия крак. За сестра Таня от Варна с проблеми с очите, за Таня от Швейцария, за Таня с синовете Нев и Стоян, за Кънчо, разширени вени и за майка му, за брат Мирослав, съпругата и децата му, за защита и здраве. Амин! Добре, кажи, сестра. Продължава вярата ми и да ми дава сила. Амин. Благодаря на всички, които са се молили за мен. Сестра. Искам да представя нуждата. Децата са на път, Бог да ги опази да се върнат живи и здрави. Амин. Нека да се помоля тетка, за сестрата, че тръгва за Благоевград. Да? За сестрата, че тръгва за Благоевград сега. Не ви чуваме, рада по-близко до опия. Ами Панчо, не излезе отпред, Панчо, вземи си това и го сложи тук да седне жената. Чуваш ли, Панчо? Абе, вземи си багажа и го сложи тук жената да седне там. Ще се молим сега, но първо трябва да направим. Заповядай се. Защото тя... Аз съм си приела и аз просто исках... Какво? Аз съм приела Исус, не съм член на БКП. Изобщо всичко съм... Всичко си приел. Добре, добре. Кажи, брат. А, Цецка. И аз. Да се помоля не за мене, че съм със силни болки и трудно ходя. Ходиш. Трябва повече да тичаш. Кажи, брат. Не мога. Не може да ходиш. А, не може да ходиш. Брат Петър, това може да е дребно, ама може би си спомняш преди 20 години. Това е на слово на живот за Питер Унген. И ти почна да откриеш и ние други открихме маса грешки. Съжалявам, нека да съм служил личното с грешките. Да. Мисълта ми е, че това Евангелие е с много пропуски и ти ще кажеш какво да правим с него. Това на хората. Евангел, че има може би 50 грешки вътре, нагласени работи и това Евангел, че трябва да се гори. Щом има изопачаване на Словото Божие, трябва да се ликвидира. Не трябва да се фърля, защото тук пише за Бог, за Исус Христос. Не трябва да се фърля на буклука. Трябва да се унищожи и да се изгори. Нали, Красимир Аначков ги разпространяваше, има много грешки вътре, има нагласени работи,
не може да се нагласява Божието Слово. Това е Слово на живия Бог и ние не може да променим. Много пъти съм казал, повтарям, когато се е преписвала Библията, преписвачите 7 пъти са си мили ръцете. Измива си ръцете, избърсва ги, бърса се на чешмата 7 пъти. Тогава сяда и почва да преписва Библията. Сега всеки превежда. Сега научих, нали, някакви момичета, завършили английска филология, ще превеждат Библията. Дават ли сметка къде отиват? Ще попаднат под проклятие, ще изопачат някои думи и после ще се прославят. Нема да могат да се прославят. Не могат, ето, има, кой беше, професор Дюлгеров, и пише там в една статия. Има грешки в православната църква, има грешки протестантските, има грешки. Трябва да седнат хора, които са гърци, родени гръцки професори, които знаят български. Български професори, които знаят идеално гръцки, да седнат и да преведат Евангелието както трябва, защото има грешки. Но ние не държиме на буквата, а държиме на духа на Евангелието. Нали? Ще се моля. Друг някой има ли? Да, послай Бог, кажи. Оне ден бях в село, беше облачно така времето. Искахме да поръстим така двора с сутрово, да изтъкнем да. Защото моя бившия мъж не вярваше от Бога. И аз викам, сега ще повярваш. И викам, и казах, името на Исус Христос да бъде светлина. Амин. И веднага стана слънчево и той вика, до сега, кажи, да благодаря и на Биолетка, че сега вярвам в Бога. Преди не вярвах, сега вярвам. Е, на сила не можеш да го накараш. Кажи, брат. Тихо. Брат, и си спеша споделя нещо, което само брат беше го знае накратко. На 15 или 16 октомври 2017 година бях изхвърлен от църква Ваш Пил с почти с побой. От вярваш от църквата. Каква е причината? Пристига една жена от Бургас преди доста време преди тая дата, която имаше някакво свидетелство за изцерен нейн син, не беше дъщеря от епилепсия. Жената е пропътувала цялото разстояние от там, искала е да каже на свидетелството от там, она споделила го и в много църкви в цялата страна. Брета е много сърдечно от всички, на бачо първо и беше забранено, защото не била казала предварително на пастора, да тело с небогослян, какво ще говори. Имах родителство от духа да отида при тая жена, тя се разплака, каза ми, аз съм пътувала толкова време, те не ми дават, това е страшно освобождение, нали, смисъл, страшно смисъл, голямо освобождение, което е получил сина ми, да беше дъщеря ми, и искам да го споделя. Духа ми казва, иди при нея, тя се разплака, викам, сестра, няма как да спра, що имаш толкова силно свидетелство, отивам пред препастора. И отидох при тетела си Богослян, нарочно говоря с мена, защото всичко се знае и даже настоящия му пастор го знае. И го ръчнах по ръката и му казах, кой да води, Святия Дух или човешката фарисейщина. Пусни жената да свидетелства, защото ти нямаш представя какво свидетелство има е пътувала чак от Бургас. И от тогава той се озлоби и не престане скандали между мен и него. Просто нямам думи да го опиша за какъв пастор живях в тази църква. Виктор Вирчев застава на страната на това на Петеос и в един момент, значи беше някъде края на октомври 2017, чета декларация от Амбона по време на служба срещу мене, че съм нарушавал реда в църквата. А самия Виктор Вирчев беше подразнен не от друго, а ми проповядва за една проповед за гонение на християни. Аз публично, както камерите записват, му казах как на тази срам ти да проповядваш за гонение, като се разкрит като чиния на държавна сигурност и съм мълчал досието, ето пред Бога говорят. И вътре е докладвал пастор Любо Шиваров от църква Сион във Варна, много помазан пастор, който църквата му е изпълнена със Святия Дух и така нататък. Ма ти не знаеш, тези жена ми нетка и я спряха да ни учи в училище. Бе, човек, хора са лежали в Белени. Брат Христо Колича, знаем за това село там, къде беше Силистренско. Ти викам, как може ти да говориш точно за гонение, не те ли е срам? И настроение срещу мен и накрая ме изхвърляха като мръсно куче. От тази смея да кажа антихристска църква Бачо Кирил. Напуснаха страшно много народ сред моето отстраняване. Е, може. Брат, може такава да е инструкцията, не се притеснява. Не, разбираш, младежки ръководители изгони. Смисъл, то не е само персонално към мен. В момента благодаря на Бога сме на църква доктор Лорк, методистата,
млад пастор, смея да кажа, че така доста сърдечен, знае всичко абсолютно до детайли, да, аз тук съкръщавам да не отнемам време с тези истории. Приеха на хората, чувстваме са изпълнени с тази Исус, след службите имаме прилег. Така. Но, като говоря брат Пешо за брат Вирчев и за Тетеос, просто усещам как имаме ново мъчнение и от тази година, от както те постъпиха така с мене, значи, хем вярата ми в Бог се засиля заради годинението и хем много брати и сестри ме насърчават, че това съм годинал не е случайно, хем в същото време, като се сетя за това нещо, ми става много мъчно и просто какво да ви кажа, направо душата ми страда. И само с това ще засиля. Няма да страдаш. Исус казва, гонат ли то от една църква, беги в друга. Е, така е много тъжко. Еми, това е. Само последно ще споделя, една година преди да почине Виктор Вечерство, то беше така станало това нещо. И на 1 април на връх вход Господен, вместо проповедта да е за влизането на Исус Христос в Йерусалим, записано е в YouTube, може да го видите от сайта vera.bg на Бачки, ви изпитайте, Тетилос ни го постоянно направи цяла проповед срещу мене, че съм бил юда и скариопски. Просто брутални мнения, които и държавно... Ами прости им, Тошко, прощавай им. Това е трудно. Сега. Това е трудно да им простя, признавам се, аз за това става... Радвайте се! Когато изговорят една дума против вас. Горко ви, ако всички човеци говорят за вас, че сте добри. Горко ви, защото така говореха за лъже пророците. Никой няма да търпи един пророк, който да изобличава. Не го търпат и ще го гонат. Обаче в крайна сметка Исус е победител. В крайна сметка Бог е победител. Няма да криеме нещата. Аз два пъти ходих на Бачо Киро и двата пъти съм разочарован от този проповедник. Първият път говори, че Мария Магдалена била проститутка. Това ли трябва да се говори от това? Никакви данни няма в Библията, че Мария Магдалена е била проститутка. Същото, ако говори Дейвид Лукърсън, казва, много проповедници говорят по адрес на Мария Магдалина, че е проститутка. Да, изгонила Исус от нея 7 бесове, но няма никакви данни, че тя била проститутка. А това се говори от Амвон. Втория път отидах, почна да говори, че в България никой не е пострадал от властите, че никой българин не е бил мъченик и така нататък. И как да не е бил като ад? Знам, че някои хора са били бити, някои са загинали, някои са убити. Брат Димитър го удариха с една кола и му потрошиха костите в Горубяне. Как да не са пострадали българи? Защо се говори така? Да угодиме на някого. Значи българите изобщо не са пострадали. И когато го питаме, човек, ти чувал ли си? За Раднево, за Стара Загора. Раднево е било изличено цялото село, деца, жени, старци, до един всички са били избити. За Батак чувал ли си? Българите не се пострадали. Но какво да правим? Така ще бъде. Едни ще говорят така, като не ви харесва и не приемате, излизате оттам, отивате, гонат ви от тук, бегайте на друго место. Бегайте на друго место. Но, не се разправите, защото ще ви хване такъв препирлив дух. Ще ви хване такъв препирлив дух и ще почне да се разправите и само с това ще се занимават. Какво трябва да мислим? За какво? Всеки човек има мисъл, която тече през него, където и да ходи, каквото да прави. Във всеки човек има един непроизносим монолог. Той си говори с нещо. И като се изкара сега с пастира, ще ходиш насам натам и мисълта ти ще бъде с него. Той ми каза така, аз му казах, аз ще му отговоря, аз ще му кажа, коленичеш да се молиш и пак ти идват тия мисли. И дявола почва да те върти, е така. Нали? Една сестра, имах видение за нея, че е фанал, така и е така я върти. А тя я върти с някакви мисли там. Някакви си мисли. Какво трябва да мислим? Това, което Исус казва. Ако Словото ми пребъдва във вас и вие пребъдвате в мене, наистина сте мои ученици.
И каквото и да поискате от отца, ще ви бъде. Какво трябва да мислим? Е това слово. Тук трябва да мислим. Все едно, че си говорим и с Исус. Там каза некои, за малки неща, на Пепи майка ми. Нали? Къде отиде тя? Отиде ли? А, да. Малки неща, ама тия малки неща означават, че Господ е с тебе. И че си говори с Исус. И му казваш, Господи, опази ме, Господи. Немам, ето тук кой да ми помогне. О, пристига некои и ти помага. И ти си във връзка с Исус. Затова мислите ни да бъдат свързани с Божието Слово, с Исус, да си говорим с Него, с Святия Дух. Святи Душе, направи това, направи това. Нещо съм загубил, но тая се не мога да го намеря. Господи, моля ти се. Търса някакъв стих от Библията. Господи, моля ти се, къде се намира? Оп, намирам го. Ама веднага, веднага отварям на този стих. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Но и аз съм човек и някой път забравям. Забравям и Господ да ни е на помощ. Но спрете войната, защото това е задачата на Духа на Антихриста. Перисяти срещу Божия църква. Баптисти срещу конгрешани. Конгрешани срещу методисти. Православни срещу протестанти. Протестанти срещу католици. Това е, разберете го. И това се диктува от една и съща централа. От централата на Духа на Антихриста. Аз съм го видял и съм го изживял. Когато Първа Евангелска се молихме от всички деноминации, имаше страхотно посещение. И хората получаваха изцеление. Тогава по всички деноминации в България започнаха проповеди едни срещу други. Тия против тия, ония против ония. Това се започна, за да може да се настройват християните едни срещу други и както казва поговорката, разделя и владей. Това е Духа на Антихриста. Моля ви се в Петдесетната църква. Искрени християни има в Баптистката. Искрени християни, Божия църква. Искрени християни. И така ние ще се молим сега. Брат Тодор, заповядай. Исках да използвам времето. Ела, ела тук. Благодаря на Господ за много неща. Присъединявам се към тия благодарности, които ти сега изрази. Благодаря, че всички сигнали, които по тялото ми някъде се получават, знам, че са свързани с състоянието на духа и душата. И благодаря на Господ за чудните моменти, които съм имал с Него във време на покаяние. Защото знам, че каквото и човек да преживява, основата за разрешението на проблемите е покаянието и отказ, отвращение от греховете, които е извършил човек. Тъй като човекът е трисъставен дух, душа и тяло и в момента ние се намираме в единство на духа, душата и тялото. Така че ако тялото страда, трябва да търсим причината, а не в тялото. Благодаря на Господ. Добре, друг. Така, отричаме, да се изправи. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, от дете до днес, от дете до днес, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, били те живи или мъртви, били те живи или мъртви, моля Те и Ти да им простиш, моля Те и Ти да им простиш, почитам и обичам моите родители, почитам и обичам,
на моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите и беззаконията им. От неправдите и беззаконията им. От престъпленията и пороците им. От престъпленията и пороците им. Ако върху едно проклятие. Ако върху мене има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Господи, унищожи проклятието. Господи, унищожи проклятието. И замени го с благословени. И замени го с благословени. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. И плати заради мен. И плати заради мен. С страшни мъки, страдания и смърт. С страшни мъки, страдания и смърт. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничество. Магиосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Но искам тук на земята. Но искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти бе дадена. Която ти бе дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. Затова те приех. Затова те приех. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси и изцели тялото ми. Изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И сега като се съединявам с Святия Божий Дух. И сега като се съединявам с Святия Божий Дух. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Святия Дух. И Святия Дух. Ви заповядвам. Ви заповядвам. Всички болестни и нечисти духове. Всички болестни и нечисти духове. Всички магиоснически духове. Всички магиоснически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. И не се връщайте. И не се връщайте. И не увреждайте други души. И не увреждайте други души. В
В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Сега ще се помоля и после се молим точно. Слава да бъде на името ти, Отче Свати и праведни. Ето всички тия нужди, които прочетах пред Амона, ти ги знаеш преди да бъдат написани, защото си везде със Бог. Но сега ние ги изпращаме в небето пред Твоя небесен престол и те молиме по-отделно да ги разгледаш като писмени молби на братята и сестрите и да заповядаш на Твоите ангели да изпълнат волята Ти, който е за утешение, молиме Те, утеши го, който е за изцерение, молиме Те, изцери го, който е за спасение, молиме Те, спаси го, който е за помощ, молиме Те, изпрати му помощ от небето, който е за разрешаване на семейни проблеми, помогни да бъдат разрешени, който е за благословение на труда и работата му, благослови труда му, разреши проблемите в работата. Молиме Те, Господи, за всичките тия нужди и очакваме Твоята бърза намеса в името на Исус. Сега Те молиме, Души Святи, слез между нас, ела. Ела, Небесен Гост, и мини от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, мини през нашето сърце и нашите умове и очисти ги от всичко това, което не ти угодно. И Те молиме с Твоята сила, със силата на изцерението в Исус Христовото име, да действаш сега в този момент между нас. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Възстановявай слух. Изцерявай гърла. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси и черва, изцерявай бял дроб, изцерявай черен дроб, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, топявай и унищожавай туморни образования. Унищожавай ракови образования. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай душевни заболявания. Изцерявай, Господи! Алилуя! Действай, Господи, със силата си и изцерявай Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Господи, изцерявай Твоя народ. Слава Тебе! Благодариме Ти. Тук си между нас и Те молиме за пълно божествено изцерение на всички тия човеци, които имат нужда от изцерение. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тези дрехи, Господи, помажи ги, освети ги, издигай ги пред Теб, Господи, за да бъдат осветени от Твоето свято присъствие, свята Тройце. Алилуя! И когато бъдат подпечатени с невидимото Божие присъствие на Святия Божий Дух и бъдат поставени върху болните, да се разпръснат всички болестни и нечисти духове от телата им. Братята и сестрите да бъдат възстановени и царени и спасени. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Молиме Те, Господи, за нашите поплът роднини, изцери ги, възстанови ги, укрепи здравето им. Слава Тебе! Как си казваш? Кристина. Молиме Те за сестра Кристина, Господи, ето полагам ръце върху нея за пълно божествено изцерение. И нека да мине Святия Дух от темето на главата и до пръстите на краката й. Душе Святи, моля Те, изцери Кристина от всичките й болки и страдания. Да се разпръснат всички болесни, зли и нечисти духове
В името на Исус напускайте, отивайте там, където Бог ми определил място. Заменяме ви с дух на сила, любов, себевладение. Господи и цари Христина, от всяка болест и от всяка нема, слава да бъде на името Ти. В раните на Исус бъди царена. Амин. Господи, помилвай всички Твои люди. Молиме Ти за тая сестра. Екатерина. Молиме Ти за Екатерина, Господи. Запиши Това име на небесата и заповядай на всички дяволи и болести, духове да напуснат духа, душата и тялото й. В името на Отца, Сина и Светия Дух, бъди царена в раните на Исус. Бъди здрава в раните на Исус. Господи, молиме Ти за Тервел и за Йорданка, за промяна в живота им. Молиме Те, Господи, за ония, които имат проблеми с родители, близки, братя, сестри. Промени сърца и вътрешности. Амин. И води нашите близки с допълно очистване, покаяние и спасение на душите. Амин. И телата ни. Молиме Те за ония, брати и сестри, които са в чужбина и там са пръснати между други народи като странници. Бъди с тях и помагай. Молиме Те за сиромаци, за вдовици, за сираци, Господи, които са в потеснения. Молиме Те за Галина, която е самотна и е болна. Помогни, Господи, дигни я на нозете да се изправи. Господи, молиме Те и за други болни. Молиме Те за Мариан, Господи. Изправи го на нозете му да се прослави името Ти. Молиме Те за брат Станко и църквата в Дупница. Защити я от фалшиви учители. Молиме Те, дай им да държат здравото учение. Да не се отричат от кръщение със Святия Дух и от дарбите на Духа. И да не приемат човешки поучения. Слава да бъде на името Ти и цари го и Него самия, укрепи здравето и силите му и дай му молитвен дух. Слава да бъде на името Ти. Благословено да бъде името Ти, Господи на силите. Чуй всяка немощна молитва на това място. Алилуя. Чуй всяко желание на братята и сестрите. Изпълни желанията им, душе на истината. Душе святи, изпълвай ни със силата си. Изпълвай ни с присъствието си, помогни ми да ходим в Господа и да бъдем в Неговото присъствие. Исус е Сина Давидов, бъди с нас и в нас, слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. Отче святи и праведни, като се молиме да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечество и заради нашето спасение слезъл в небесата и се воплотил в Дух Света и Дева Мария и стана човек и е разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе препрегнат
и воскресна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и в Духа Святи, Господа, живот творящия, който до Отца и Божа, Кому се пожелаваме и благославяме на радост за Ясина и който е Божието Царствие в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете и чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някакво откровение, видение, ако има някой сън или нещо за утеха, за насърчение, имате дума. Когато започна из вас Светия Дух, и ни изцелява, и каже, и вече като каза така, като изцели, и изведнъж почнаха да идват вълни от топлина и свобода. Понякога Святия Дух е топлина, понякога е сила, понякога е някакви приятни тръпки, които се чувстват като блажен. Понякога няма нищо, обаче става и царен. Господ си върши край. Тук Христина ли? Да, тук уже тръгна, че чака си не чак по-леше живея. Христина. За Христина така се мернаха, купи се едно такива малки. Купи се едно, окос едно е, Исус едно е и посъбрано. Така за момент обаче. Трябва да се храни с по-твърда храна. Твърда храна. Твърда храна, апостол Павел казва, от опит познахме каква е Божията воля. Защото нали, от начало, когато човек повярва, той трябва да, той е едно духовно бебе, това бебе трябва да се храни с мляко. Млякото е Божието Слово. Растете Божието Слово. Обаче, като напредва във вярата, ще трябва нали, да се храни с по-твърда храна, да приема по-твърда храна, да слуша проповеди, които са по-сериозни. Нали? Които са изобличителни, които са директно за нея. Директно за нея. Необходимо е да си храним, нали, защото това сено е, ходиме на някоя църква, където ни се проповядва само хубави работи, само приятни работи. Нали? Не се бойте, вие сте деца на Бога, вашите имена са записани, каквото ни застане и в бъдеще ще ви грехове са простени и ние спиме. На тая, обаче като дойдат изпитания, тогава се оказва, че сме, не сме подготвени. Защото ние трябва да бъдем, така казва писанието, трябва да бъдем войници. В Израел и жените служат. Нали? Там и жени, и мъже всичко служи. А войниците, за да бъдат добри войници, минават през изпитания, минават през неща, които не са им приятни. Трябва да отидат да кажат на някой нещо, трябва да кажат ветви ми за Бога. И ние трябва да го направим. Защото Той казва, идете по целия свят и проповядвайте Него. Това е неговата заповед. Обаче ние си седиме в църквите, тръгваме си, спиме си, слушаме си, но трябва и да говорим, трябва да кажем на някой. Некъде става дума, нали? За нея става дума на критерия.
Абе, ти вярваш ли в Бога? Веднага трябва да кажа, аз съм християнка, аз вярвам в Бога. Това може да предизвика от съседите, от родини. Абе, гледай си живота бе към Бога и така нататък. И ето, трябва да минем през тия изпитания, за да може да укрепне, да укрепнем в вяра. Добре, по-натам. Екатерина. Да? Екатерина. Да, ето, да. Ръчна количка с едно коло, нали знаеш? Ръчна количка, празна. Празна обаче. Не знам. Еми караш някакъв товар, но е празен този товар. А много се притесняваш за нещо и това нещо е празно. Зарежи го, хвърли го, едно е важно. Мария, избра добрата част. Спомена едно име Галина, самотна. Галя. Галя. Да, да. Да, да. Да, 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 кажи. Къде? Тук ли? Е, не е тук. Тя не е тук. Тя къде? За момент, значи една с база в Рад Тетре и светя, ама едно цвете вижда така наведено от базата. Цветето от базата наведено. Следно не имаме. Цветето е овехно. Тя е точно тая овехнала е в момента горгата. Тя търси човек, който да я обслужва, но да бъде стабилен човек. И дали е мъж или жена, да живее при нея, без да плаща найем и да й помага. Ако има такъв, който иска да живее при нея и да й помага, без да плаща квартира, да се обади на Цецка и тя да й каже, а трябва Цецка ти ще й каже, че е обектал от цвет и тя е така обектал. Сега, това искам да ви кажа тя. Когато е повярвала, са дошли братя и сестри в дома и тя била православна християнка, полена православна църква. Но са й казали да събере всички икони и всички такива православни, нали, молитвеници, какво е имало там други работи, да ги събере и да ги върли в кофата за Бокук. И тя го е направила и от тогава я нападат разни духове и няма освобождение. Тя още не е убедена, че оттам идват проблеми. А лъже и казва, идва едно момче тук и ми дава отрова. Как ти дава отрова? Ами в кислото мляко. Е, кислото мляко не е ли в кофичка? Да, ама той вика, пробие отгоре кофичката и сложи отровата в... Ето, той е дявол и я лъже. Нали, това момче ходи се и помага, нали, да й донесе кисело млеко, а тя казва, той ме трогва. Той всяка вечер ходи. Кажи. Всяка вечер ходи да я преоблича, да я слага на туалетната, да изменява памперса. Всяка вечер ходи. Това момче. Този мъж, да. Той от Божия църква. Той ходи, да, от Божията църква. Е, и тя е недоволна. Вика, той ме трои. Никой не те трои. Да, тя казва и нали с нощи бях при нея. Тя си казва едно и също, да отива хората при нея и да изсъняват водата. Значи той напълни вода и тя казва, че има вътре нещо слага, да я отрови. Ама не само във водата, ама това е демон, който е лъжен. Това е демон. Аз за мен това е демон. А този човек ще получи голема награда за това, че помага на един такъв болен. Да, той години наред си грижи за него. Бог ще го благослови. Ето работа, дето викат, няма за християните работа. Има работа. Има такива хора, които са самотни, които са сираци, вдовици. Те са благодарни да отидеш само да поговориш с тях. Има старци, които не могат да излезат. Само да им отидеш на гости, да си поговорите с тях и да се помолиш, те са благодарни. Огледайте се около нас, за да не бъдем безплодни дървчета. Защото онзи ден на село бех там и виждам едно дърво, една хубава ябълка, но няма нито един плод по нея. Какво означава това? Аз знам за кой става дума, аз си казах на една сестра, която е много ревностна, че те пости, обаче плод, трябва да има плод.
а плода на духа е. Това нещо трябва да се изработи в нас. Това нещо трябва да се изработи. Добре, по-натам. Да не забравяш. Има още едно име, да не забравям нещо, поне който търси работа. Да. Има ли някой освен тук Павка да търси работа? Му дам един телефон, видях обява, събират, търсят хора за работа. Да ми в едно училище, християнско, частно училище, търсят човек, който да бъде там като пазач на децата. Сутрин от 8 до 6 часа. И разбира се, заплатата е добра, но той човек трябва да бъде християнин. Убеден християнин. Нали? Те ще поговорят с него. Някакъв човек, може и възрастен да е, вместо да бъде пазач някъде и да пази някой склад, там ще бъде при децата и ще пази. Но искам да ви кажа, че не е лесно да бъдеш такъв пазач в училище, защото проблемите не са малко там. Промъкват се хитреци, промъкват се дилъри, които искат да захранат децата. Аз имах съученик, който беше такъв пазач в училището. И когато влиза в един, викат го там в един клас и дилъра вътре в класа раздава наркотици. И той го паща, арестува го, викат полицията, арестуват го. И когато се излиза от работа, дилъра го чака на спирката. И вика, и втори път, извикаш ти полицайите, няма да ти се размине. Какво се оказва? Че полицайите са ортаци с него. Разбирате ли какво? Затова този човек трябва да бъде каратист малко, нали, да бъде боксер. Ако го нападне някой дилър, да може да се справи. Добре, по-натам. Аз си мисля, брат Петър, тук продължавам мисълта, това си е мое мнение, да. Само да споделям, че проблема не е в каратиста или не, а проблема е, че няма правда в България. А пък църквата трябва да се моли за правда. Така си мисля, както е записано втора глава, че управниците са вързани и като няма кой да се моли, те стават още повече, по-лоши стават. Както иде? Да, еми ние знаме колко пъти ги ловат такива полицаи, че са ортаци с това и ги арестуват и ги пускат. Еми пише, да. Всяка власт от Бога и тази власт им е дадена от тях, но тази използва по неправил начин. Пак мое мнение. Добре, ти се молиш, брат Петър, изпълни желанията ни и в една редица от стихове. А Бог е силен да направим сравнимо повече, отколкото искаме или мисли. И то за добро, не за зло. Да не даде бъдина и надежда, понеже в него е да за всичките Божи обещания, колкото и много да са. Затова е, че с него амин, за Божията слава чрез нас. Амин. Амин. Имаме една нужда за сина ми. Какво е това? От лекарствата, че сме пред пенсия. Бихте ли попитали цялата църква да му ги купи аптека? Искаш? Да. Пари за това? За лекарство. Колко пари ти трябва? 10 и 70. 10 лева. Това да видим дали имам 10 лева. Имаш. Заповядай. Браво. Вземи се. Браво. Добре. Понякога и лекарствата помагат. Но ние се молиме преди всичко, нали тук не рекламираме лекарства и... Казвай, Панчо. Така, като се моли за бележките. За бележките? Да, един нотен лист, на който се изписват ноти. Нотен лист с ноти, може би трябва хваление. Да пееме. И Бог може да ни изцери. Освен това виждаме една жена, която копае земята с мотика. Така, за различните болести, за които се моли, най-различни. Пак ми идва този стих, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска, намира, който
търси, на който ще му иска му се дава, който търси намира и който клопа ще му се отвори. Това означава, че болният трябва да иска, не само да разчита да дойде тук да се помоли, самия той трябва да вика Господи и цели ми, и цели крака ми, и цели петите ми, и цели цецка, и цели сега, не ги споменах отделно, цецка, Джердин, други. Когато се молим за всички вас, Господ ви докосна. Бъдете сигурни, не е необходимо специално за Джердин. И Джердин е тук и да каже, и мене Господи. И цеска, и мене Господи, и моите крака. Извинявай, аз ти искаш думата от Девеко нещо, а ти прослави Бог, извинявай. Да. За Мирослав специално. Да. И виждам го още даже преди всякакви молитви, само като спомена името му, го виждам възседнал един бял кон, облечен в парадна униформа бяла с бяла фуражка. И коня стои мирно. Господ ще му даде сила. И тая сила е силата на Святия Дух. Така. Когато се молехме с Отче наш и символа на вярата, ми се дава, че това са мощни оръжия срещу всякакъв вид проблем. Ако повярвате, докато се молите, ще получите това, което имате нужда да получите. Благодаря на Бога за всичко това, което прави и молете се за тези много проблеми, които се виждат. Ето виждате из цяла България пожари, бедствия, аварии, други неща се случват. Молете се, не е случайно това. Може би има диверсанти, има хора, които нарочно ги палят. Може и да не е нарочно, може от високата температура, но всяко нещо си има причина. Благодаря на Бога, че ме пази, че ме защитава, че прави всичко необходимо за живота ми, като християнин и се надявам да му служа още дълго време. Амин. Във връзка с нотния лист да казва нещо. Моля? На Панчо видението за нотния лист може ли да кажа? Не, ако не е дадено нищо, не знам. Значи, миналия път проверих така пианото, и понеже има проблеми, трябва да се акордира и едно там рел първо октава не работи. И този път пак го проверих. Обадих се на един акордиор от зала България Тошко, той тук живее в Красна Поляна. Днеска му се обадих, преди да дойдете. И го попитах дали е съгласен да направи дарение чрез труда си, да провери пианото и да го... Трябваше му платиме. Но той е съгласен, само ми каза, че ще ми се обади допълнително, нали, да се уточниме и да дойде да го приведе в... Добре, нека заповядаме. Когато казваше, нали, освободи от духа на Антихриста, една стена сивкава, така е, поне текат едни нечисти работи, лиги и някакви такива. Когато казваше да ни освободи от духа на Антихриста. От духа на Антихриста. Добре. Ами чисти ни Господ от тия марсоти на Антихриста, лъжи, клевети. Внимавайте, има един американски проповедник, Уортър, нещо такова беше. Господ е възкресил няколко души чрез него на времето. И когато му звънат на вратата и той пита този, който му идва на гости, сам ли си? Той казва, да, сам съм. Носиш ли нещо? Да. Какво носиш? Вестник. Не мога да те приема. Аз не мога да приема в къщата си нещо, което пише лъжа. Аз не мога да приема лъжа в къщата си. И свърли вестника и заповяда. Моята сестра казваше трета възраст. Моята
Това е моя вестник. Тук пишат истината. Тук само истина. Всичко не може да не пишат лъжа. И сега с нощи ми се важда пътува. Аз се отказвам от това вестник. А защо? Ами хвана ги тук, че лъжат, вика. Лъжат на поразия. Има един евангелски християнин, беше казал на времето. По времето на фашизма, не на комунизма. Лъжите на вестниците са колкото траверсите на ЖП линиите в България. Толкова много лъжи има във вестниците. Аз съм свидетел, отиваме на конференция, дойдоха американци на време и на всеки един от нас ни дадоха по една такава библия. Издание на Светия Синод на Българската православна църква. И във вестниците пишат, дошли американци и раздават сектантска литература на християните в България. Е, това е сектантска литература. И лъжат сектантска литература. И затова имайте си едно ум, като четете вестници. А има некои данни, които естествено, но некои журналисти се запъват, откриват некои престъпления, но след това арестуват ги, казват полицията, караме ги и после ги пускат. И полицаите казват, ми ние ги арестуваме, те ги пускат, какво да правим? Ние какво да правим? Ние нямаме право да ги съдим. Това е системата в България, това е в Румъния и България, ако не се лъжа, е на предпоследно место след италианската мафия. Даже тези румънците са по-добре от нас, албанците са по-добре. Но чух една информация. Дания е страната в целия свят с най-ниска корупция. Дания. С най-ниска корупция в целия свят. Но знаете какво има в Дания? Вероучение в училищата и университетите. И думата вероучение е на първо место в дипломите на студентите и ученици. Затова е така. Затова е така. А България знаем къде е. И затова не искат да се учи вероучение, за да може да лъжат, защото човек, който учи вероучение, знае Библията, познава писанията и не може да бъде излаган. И майор Николов ми казва в Държавна сигурност, като си говорихме там, ми казва, аз искам да знам истината. Викам, не можеш да знаеш истината. Как така не мога да знам истината? А не можеш. А как не мога да знам истината? Чуваш ли какво говориш? Ма не можеш бе, човек. Защо? Защото ти си повярвал на лъжата. Ти вярваш на лъжата и искаш да знаеш истина. Ма не може, няма да стане. Когато един човек вярва, че няма Бог, говори му колко искаш, доказвай му каквито искаш. Теории му развивай, той е повярвал на лъжата и духът на лъжата, дявола ще му мисли много. Много доводи, за да му докаже, че няма Бог. Затова повярвайте на истина. Ето е истина. Исус. Това е истина. Евангелие. Исус. Там е истина. Дейвид Уилкърсън казва, в църквата има поне 20 жени, които си мечтаят да ме видят в техното легло. Господ му открива, че има 20 жени в църквата, които мечтаят той да легне с тях. И сега Господ ли им говори на тези жени? Не. Господ ли им говори? Не. Ами говорим Сатана, говорим беса. Говорим блудническия дух. Той им говори. Е, тук некои са казвали, изповядали са пред мен, че имат такъв грех изповядан. Че когато видят една жена, мисля, но я съвличат голова.
в мислите. От кого е това? От Святия Дух ли? Святия Дух ли ще се влича хора? Какво прави Святия Дух? Гледаш на жената като на сестра, ако е по-възнаса като на майка, ако е по-млада като на дъщеря. Това прави Святия Дух. Това правиш. А тия гносоти идват от бесовете. От бесовете. За една такава клевета, за един син на Бога, че е магиосник, една дъщеря, че е магиосница, човек може да се събуди в ада. Като не знае. Като не знае. Ако знае, това е отделен въпрос. Ето, аз съм имал откровение. Иди кажи на Мария в църквата Света Неделя да спреш магиите си, защото й давам един срок, един месец срок. Не спре ли, ще умре. Ще умре от рак. Един месец. Тя отива при сестра ми и казва, как не го е срам, брат ти? Идва и казва, че аз съм магиосник. Точно след един месец Мария умре. Какво означава? Какво означава? Молиме се в Божията, в Конгрешанската църква. И там идваше една жена, която ставаше и казваше видение. Аз съм му казал 100 пъти, от Мирко. И когато се молехме, ма Святия Дух ми каза, на сън, Мария от Миркова е магиосник. Виж какво прави в църква. И когато ние се молим, тя отива до печката, по-настрана от другите, ама аз отидах до нея и слушам. Ние се молим за някой човек, нали, Иван Дъргана, тя да умре, той е човек, да умре, той е човек. И тя става сред службата, застава на пътеката и казва, имам нещо от Святия Дух. Викам, преди да кажеш това, дето имаш от твоя Святи Дух, питам те във Божието име, ти магиосница ли си? И тя от тук, като побегне из вратата и да я нема. И си отиде. Отивам на църква на Бачо Киро. Милчо Тотев на Авола. Свършва църквата и тя коленичила и той положил ръце върху нея. И аз го питам, брат Милчо, какво брат Петър? Ти знаеш ли, че тая Мария магиосница? И тя като изкочи по пътеката на Бачо Киро и пана, там отиде на улица Бачо Киро. Избяга. Защо бяга? Защо? Защото е. И тогава сънувам аз сън. А тя ги събира в Мирково и казва, в 50-та църква. И казва в 50-та църква, сега ще видите какво ще му се случи на тоя Петър Бел. Какво ще му се случи? И аз сънувам сън, казвал съм ми го за тия, дето не се чули. Сънувам, че идва един грозен черен мъж, минава през прозореца и аз го питам. В името на живия Бог те питам, кой си? Аз съм магиосически дух. Кой ти изпрати? Мария от Мирко. Защо те прати? За да те мъча. Айде почва да ме мъчиш. Той вика. Не мога. Защо? Страх ме. А защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката. Какво държа? Ръже. Спомняте ли си какво каза Исус на Павел? На Сава. Трудно е да се рита срещу ръже. И аз като казах така, с ръжена, пиво изчезна и си отиде. След няколко дни Мария ослепява, молят се всички 50-ни църкви в България и тя умира. Защо? Защото е магиосник. Защото не иска да се покая. Ако беше се покаял, свети вода в Мирково, 50-ната църква. Взима една бутилка вода и почва да говори на някакъв език. И казва, че това е Святия Дух. Обаче нейните родини казват, това е някакъв арабски език. Това са някакви арабски такива клетви и заклинания. И който пине от тая вода, нейният племенник Васил казва,
че ми се пръста глава. И всички в църквата ги боли глава. И тя каза, трябва да ви боли, за да може дяволите да излезнат от вас. Дяволите да излезнат от вас. И тя е вземала власт там, в тая църква. Отиде си за мир. Сега ще видите какво ще му се случи на Петър Велев. Какво му се случи? Нищо. Но ми се случи нещо. Идва нейният племенник и казва, сестра Мария е имала видение, че си чупил крака и няма гипс, да ти гипсират крака, докторите дошли, ама няма гипс. А викам, аз се махам от тук с този гипс. И сме на портата, на вратата. Взимай си гипса и се махай от тук. И той го служи на прага. Абе, махай се с този гипс от тук. И аз го ритнах така с крака. И след обед се качвам в влака и като ми заболя крака, ама ме боли. Ама болката роли и нагоре. Тука боли, после тука, тука боли, нагоре. Викам, изкочил съм си крака. Леле, каква е тая болка? И се сетих. О, гипса! Погледнах крак във влака. Магиостнически души, в името на живия Бог ти заповядам. Вън от крака ми! Е така изтече водата. Оп! И че. Занимават се. Има такива. Спирам се. Извинявайте, че ми задържам. Виждам една жена, сложила една свещ обратно на един нож, залепила е, гори отдолу. И коленичила на Калоян, има една църква... Свети Николай. Николай Кирлики. Коленичила там и държи свеща. И нещо бай. И аз отивах при нея, наведох се зад нея и слушах. И тя ви, да умре стария поп, да умре стария поп, да умре стария поп. И аз се пенах за мен, кой поп ще умре? И тя скочи, оплаща се. И знаете ли какво става? Заградиха ме 5-6 души, мъже и жени. Ей, я не се бъркай къде не ти е работа. Но между тях един мил брат от Бачукир. Георги Светеца му викаш. Живееше в Орландо. Георги Светеца. И той там между тях. И викам, и ти ли си от тази банда? Тръгнали сте да говорите стария поп. Кво ви пречи това стария поп? Ти не се бъркай къде не ти е работа. И един ден го гледам, а той Георги Светеца много постеше. И все пости, по 2-3 дни кожа и кости. Все пости и все велики неща говори. И ги събрал на спирката на халите, младежите от Бачкиро и им разказвам. Святия Дух го дигнал и го носил тука над халите, не знам къде го носил. И аз съм зад него и го слушам. И изведнъж го фанах за рамото и казвам. Питам там в името на живия Бог, кой говори до статата? И той казва, Сатана! И те се изсмяха. Младежите на Бачкиро се изсмяха. Не, Святия Дух говори, аз искам да кажа, че ти си Сатана. Това ми беше последната среща. Прибира се, спуква му се апандисите и си заминава. Георги Светеца, така си отиде. Магиостник. Минаха 10-15 години и минавам оттам случайно по Калоян и викам, чакай да влезе да пита тука, да питам тука ли е стария поп. Влизам вътре и питам свещарката. Абе, тук имаше един на възрастен свещеник. Жив ли е? А, жив и здрав е, вика. Обаче се пенсионира, вика, и служи в Свето Възкресение в Красна Поляна. Е, долу, по-надолу е Свето Възкресение. Стария поп е жив. Георги Магиостника си отиде. Така че, ако има магиостници между нас, да знаят, че няма да стане техния номер. Няма да стане. И така, Лора, извинявам, че трябва да ти кажа, но не дейте, защото може да пострадате с тия обвинения. Аз не мога да кажа, брат Христо е магиостник, или Панчо е магиостник, или някой. Ако знам, ако Господ ми каже, ще му кажа. И ще го попитам. Питам те, Божието, занимаваш ли се с тия?
Ако той каже да, занимава, искаш ли да се покаже? Искам. Покайва се, нали? Затова си събира. Добре, да се изправим и да завършим. А сега, след службата, моля Лора да поиска прошка от Юли, Юлиан. И Юлиан, ако е обидел нещо, нещо говорил ли си, казал ли си нещо? И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С града ни. Амин. И с народа ни. Амин. И с църквата му в това място. Амин. В този град. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Нови срещи.